7. Джулиан се отби на кратко посещение в провинциалното си имение, преди да продължи към Лондон. Не искаше Ема или някой от равните нему да зяпа циганското му облекло. Колкото по-малко знаеха хората за пребиваването му при циганите, толкова по-безопасно щеше да бъде за волното племе. Питърс, икономът на Торнтън Хол, му отвори вратата. Просяците на задния вход, изсумтя той, поглеждайки високомерно над дългия си нос. Вратата започна да се затваря пред Джулиан. По дяволите, Питърс, аз съм, каза Джулиан и мина по край смаяния иконом. Не познали собствения си господар. Обикновено невъзмутимият иконом несъмнено беше поразен. Аз, тоест, милорд, не ви познах. Извинете ме. Не съм свикнал да ви виждам облечен като... като човек с съмнителна репутация. Достатъчно, Питърс. Искам да ми се приготви вана. И то бързо. Помоли госпожа Хауърд да ме нахрани солидно. Умирам от глад. Тръгвам за Лондон веднага, щом се приведа в по-приличен вид. Много добре, милорд, каза Питърс. Веднага ще се погрижа. След един час, прясно изкъпан и обръснат, Джулиан се премени в обичайното си безупречно облекло и седна пред обилното ядене, което му беше приготвила госпожа Хауърд. Изтънчената кухня беше амброзия, сравнена с обикновената храна, на която привикна при циганите, но поради някаква причина не му беше толкова вкусно, колкото простите ястия, които беше споделял с Лара и семейството й. Лара. Циганската му булка, за която в действителност не беше женен. Мислите за Лара го бяха тормозили през целия път към дома. Не можеше лесно да забрави последната им нощ заедно. А и не искаше да забравя страстта, която бяха споделяли, макар да знаеше, че тя трябва да остане заровена дълбоко в него, докато преследва убийца на Даяна. Но продължаваше да се измъчва заради грубия начин, по който се беше разделил с Лара. Мъчно му беше, че я нарани. Ако тя му беше казала, че е девствена, никога нямаше да я вземе. А след онзи първи път нямаше сили да се възпре. Обвиняваше себе си, че беше действал по-скоро като брат си, женкара Синджан, по отношение на Лара, но се беше пристрастил към тази жена. Желанието му за нея беше глад, който не можеше да утоли. Трябваше някак си да се научи да живее без пищното тяло на Лара, което го изкушаваше отвъд всякакви предели, но нямаше да му бъде лесно. Вкусът и не задоволяваше, а по-скоро разпалваше апетита му. Джулиан стигна в Лондон късно същата вечер. Нямаше ключ, затова се наложи да използва желязното чукче, за да си влезе. След ужасно много време Фартингейл, градският му иконом, отвори вратата. Нощната шапчица беше кривната върху посивялата му глава, клещавите му глезени се подаваха изпод нощницата. Лорд Мансфилд. Добре дошъл от дома, милорд. Заекваш, Фартингейл, каза Джулиан, минавайки по край смутения иконом. Загубих си ключа. Ема и Леля Аманда излезли ли са? Да, милорд. Отидоха на музикалната вечеринка на Леди Маршал. Виконт Блейкли ги придружава. Блейкли ли? Разпасаният приятел на Синджан? Точно така, милорд. Лорд Блейкли често идваше на визити, докато отсъствахте. Джулиан се намръщи. Това не му хареса. Блейкли беше отявлен женкар, какъвто беше и Синджан, преди да се окроти по край Кристи. Джулиан се закле възможно най-скоро да поговори сериозно с Ема по въпроса за хората, с които се среща. Да повикам ли камериера ви, милорд? Запита Фартингейл, явно нямайки търпение да се върне в леглото си. Не, остави Еймс да спи. Мога сам да се съблека. Изтощен съм. Лека нощ, Фартингейл. Лека нощ, милорд. Джулиан се качи по стълбите към стаята си, ужасно уморен. Много време не се беше връщал у дома и в крайна сметка разследването му го беше довело обратно в Лондон. Беше убеден, че чакала, които стоеше зад кръга контрабандисти, е някой с висока позиция в правителството. Мъжът, който искаше смъртта на Джулиан, виновният за смъртта на Даяна. Но отвръщането на Джулиан в Лондон беше произлязло и нещо добро. Щеше да може да държи Ема под око. Очевидно тя беше извън контрол, щом редовно се виждаше с Руди Блейкли. Джулиан се съблече и се тръщна на леглото. Толкова беше уморен, че заспа, преди мислите за Лара да доведат до неизбежната възбуда. Джулиан, събуди се. Как смееш да изчезваш за цяла вечност и да не се обадиш поне веднъж? Джулиан, чуваш ли ме? Събуди се. Някой силно го разтърси и той се събуди.
Отвори едно помътено око и видя Ема да стои над него като отмъстителен ангел с ръце на кръста, потупвайки ядосано с крак, докато виолетовите й очи блестяха яростно. Престани, Ема. Какво ти става? Къде беше? Запита тя. Няма значение. Сега съм у дома. Бъди така добра да ме изчакаш в стаята за закуска, ще сляза право там. Много добре, но не си мисли, че ще ме успокоиш с несъстоятелните си обяснения и този път. Толкова се безпокоях, че пратих да повикат Синджан. Не знаех дали си жив или мъртъв. Както виждаш, съм съвсем жив. Позвани на Еймс, докато слизаш надолу. Отмятайки глава, Ема се извърна и се отдалечи, като дръпна шнура на звънеца, преди да изхвърчи от стаята. Еймс дойде след малко с поднос с чай и филия припечен хляб. Остави внимателно подноса на масичката до леглото, наля сметана и чай в чашата и се усмихна на Джулиан. Чудесно е, че се върнахте, милорд. Да ви приготвя ли банята? Да, каза Джулиан, прозявайки се. Дай ми само миг да изпия една-две чаши чай и да си изям филията. Ема е доста ядосена тази сутрин и въобще няма да успея да хапна, докато тя ми проглушава ушите. Две чаши силен чай, разреден с малко сметана, свършиха работа. Дори припеченият хляб му беше страшно вкусен. Джулиан беше вече в много по-добро настроение, когато се отпусна във ваната с гореща вода. След банята Еймс го обръсна и му помогна да обуе стегнати черни панталони, бяла риза с рюшове, черен жакет и лъснати ботуши. Джулиан се огледа в огледалото. Нищо в приличната му външност не му напомняше за циганина Драго. Ема го чакаше в стаята за закуска, седнала на обичайното си място. Беше облечена в приятна бледо-виолетова дневна рокля, която подчертаваше тъмно-виолетовите й очи. Сърцевидното деколте показваше началото на закръглените й гърди, напомняйки на Джулиан, че Ема вече е пораснала. Той се наведе и целуна темето й. Добро утро! Къде е Лейла Аманда тази сутрин? Добро утро, отвърна хладно Ема. Лейла Аманда още не е станала и това е добре. Не бих искала да чуя този разговор. Какво имаш да кажеш за свое оправдание, Джулиан? Какво да мисля, когато те няма седмици наред и не пращаш никакво известие? Джулиан знаеше, че заслужава този упрек, но думите на Ема все пак го засегнаха. Знаеше, че отсъствията му я тревожат, но не можеше да направи почти нищо, освен ако не престанеше да работи за правителството. А още не беше готов да го направи. Отговори ми, Джулиан, настоя Ема. Какво ще кажеш на Синджан? Той скоро ще дойде в Лондон. Синджан няма да дойде в Лондон, обясни по-големият брат. Видяхме се с него преди 4 дни и го пратих да се прибира в Гленмур. Видели сте се с Синджан? Къде? Аз. Срещнахме се случайно на панаира в Локърби. Чу, че там има много добри коне и се отбил да ги огледа. Тънките вежди на Ема се вдигнаха рязко. А ти какво си правил на този панаир? Това, любопитна сестричке, не е твоя работа. Джулиан си взе няколко сладки от бюфета и зае обичайното си място начело на масата. Как е Лейла Аманда? Добре. Много е мила. Не знам как щях да се справя без нея, след като вие двамата с Синджан ме изоставихте. Джулиан я изгледа остро. Никой не те е изоставил, скъпа. Очаквам да остана в Лондон за неопределено време. Ще бъда на разположение и ще ви придружавам двете с Лейла Аманда на всички събития, които вие, дамите, изглежда, много обичате. Не искам да те затруднявам, наежи се Ема. Имаме си чудесен придружител, виконт Блейкли. Руди много ни помагаше, докато ти скиташе някъде. Гневът на Джулиан изригна. Лорд Блейкли едва ли е компанията, която бих избрал за тебе, скъпа Ема. Репутацията му на женкар и развратник е добре документирана. Забрави ли приключенията му с Синджан? Брат ти се поправи, но Блейкли не показва признаци, че ще промени порочния си живот. Руди винаги е бил джентълмен и нищо друго, извика в отговор Ема. Въпреки това прекратявам визитите на Блейкли, след като съм си у дома. Ема стана рязко и хвърли салфетката в чинията си. Не съм дете, Джулиан. Защо трябва да се държиш като гадняр? Животът ти толкова ли е лишен от човешка топлота и приятелство, че искаш същото и за мене? Тропна с крак. Няма да го допусна. Ще продължа да се виждам с Руди и не можеш да ме спреш. И Ема изскочи от стаята, а Джулиан остана да гледа след нея с отворена уста. Какво, по дяволите, е ставало в негово отсъствие? Как Блейкли се е сближил толкова много с Ема?
На къде отиваше връзката им? Ако Блейкли компрометира сестра му, той, Джулиан, щеше да му откъсне главата. Жестокото му изражение се смекчи, когато Лейла Аманда влезе в стаята за закуска. Джулиан, колко хубаво е, че се върна. Ема ми каза, че си тук. Какво си сторил, че да я разсърдиш така? Забраних и да поддържа отношения с виконт Блейкли. Изглеждаш много добре, Лейло, продължи той, сръчно сменяйки темата. Надявам се одухотворената ми сестра да не те е затруднявала особено много. В никакъв случай. Ема е сладко и привлекателно момиче. Кара ме отново да се чувствам млада. Тя замълча и изгледа пронизително Джулиан. Какво имаш против лорд Блейкли? Винаги е бил много мил с нас. Ескортът му беше много ценен, докато те нямаше. Син Джан го помоли да бди на Дема, докато ти беше далече от Лондон, и скъпото сладко момче правеше точно това. За един и същи лорд Блейкли ли говорим? Запита Джулиан смаян. Блейкли и Син Джан са от един дол дренки. Син Джан се поправи, значи и Руди може, възрази Аманда. Въпреки това спокойно можем да минем без компанията на Блейкли сега, когато съм си у дома. Хе-ме-ме, както кажеш, Джулиан, изрече Аманда, премигвайки невинно. Джулиан довърши закуската си, докато Аманда бъбреше за маловажни неща. Той слушаше разсеяно, докато набелязваше какво трябва да обсъди с Уилям Рандал, граф Чатън, когато отиде да съобщи какво е открил. Излезе от стаята за закуска и отиде право в кабинета си, където се зарови в отчетите, изпратени му от управителя на Торнтън Хол. Всичко там, изглежда, беше вред. Другите му имения също бяха добре. Той прочете доклада за доходите и с задоволство узна, че инвестициите му са в добро състояние. Общо взето, богатството на фамилията Торнтън беше в задоволително състояние и нарастваше. След като обядва, Джулиан поръча да докарат каретата му и отиде в Уайтхол, за да докладва на Рандал. Не го оставиха да чака много, преди да го поканят в кабинета на Рандал. Лорд Мансфилд, приветства го топло Рандал. Започнах да се страхувам, че сте станали жертва на мръсна игра. Седнете. Нямам търпение да чуя доклада ви. Бренди? Джулиан кимна. Рандал напълни две чашки и му подаде едната. Джулиан завъртя кехлибарената течност в своята, а после я гавратна на една глътка. Така подсилен, се заеда излага отчета си. Контрабандистите имаха достъп до тайна информация, милорд. Очакваха агент да се внедри в редиците им. Разкриха ме и ме хванаха, докато товарех контрабандата заедно с селените. Отведоха ме на борда на техния кораб. Чакала беше там. Не го видях достатъчно добре, за да го идентифицирам. Но знам, че е важна личност и познава плановете ни. Рандал се наведе напред. Казвате, че не сте разпознали чакала? Беше тъмно и лицето му беше в сянка. Раниха ме при опит за бягство и бях в безсъзнание, когато са ме натоварили на кораба. Чакала знаеше, че ще бъда там и че в Корнуол са очаквали контрабандистите. Те отминаха обичайното място за разтоварване и свалиха стоката си на пуст бряг близо до Дъмфриз в Шотландия. Слава Богу, че сте оживели, за да разкажете за станалото. Но как избягахте? И къде бяхте през последните седмици? Скочих в залива на Солуей, преди корабът да пристане, и отнесох 1-2 куршума. Не си спомням много какво стана след това, но се свестих в един цигански фургон. Цигански фургон, повтори Рандал, очевидно заинтригуван. Да, една от техните жени ме видяла на брега и накарала да ме занесат в лагера им. Там една старица излекува раните ми. Тя ми спаси живота. Останах при тях, докато раните оздравяха напълно. Предполагате ли, че според чакала сте загинали в морето? Не знам. Той прати хората си в циганския лагер да ме търсят, но циганите ме защитиха. Сега, щом съм вече в Лондон, възнамерявам да открия кой от нашите е предател. Той граби печалби, които по право принадлежат на правителството. Джулиан знаеше, че според Рандал съдбата на Великобритания е да стане най-великата търговска нация в света и че той няма да се спре пред нищо, за да види как страната му постига тази своя цел. Надяваше се разказът му в този момент да убеди шефа му в нуждата да продължи разследването си. Скорпиона беше разкрит, изрече замислено Рандал. Ако продължите разследването си, това може сериозно да застраши живота ви. Ще възложа на друг да следи чакала. Не, протестира Джулиан. Знаете историята ми, милорд. Чакала уби годеницата ми.
Аз трябваше да умра в онзи инцидент с каретата. Убеден съм, че чакала знае самоличността ми, но това е още една причина да продължа. Сега ще внимавам повече. Присъствието ми в Лондон ще изведе чакала от укритието му. Не знам, отвърна Рандал с леко съмнение в гласа. Много е рисковано. Привързах се към вас, Джулиан. Нямам намерение да умирам, изрече напрегнато Джулиан, но хващането на предателя е по-важно от живота ми. Ето какъв план имам. Ще ходя на всякакви събития, частни и обществени. Ще стана примамка, така да се каже. Чакала няма да устои да не направи още един опит за покушение срещу мене. Този път ще бъда готов. Този път нямам годеница, която да нарани. Имам само сестра си, но мога да я пратя при син Джон в Шотландия. Рандал поглади брадичка, потънал в размисъл. Джулиан седеше на ръба на стола в очакване на решението му. Чакала трябва да бъде спрян, каза той решително. Не сме по-близо до контрабандистите, отколкото бяхме, когато разследването ви разкри заговора. А той продължава да лишава правителството от дължимите мита. Да, милорд, и аз мисля така. Имам ли разрешението ви да продължа разследването? Имате го, макар и дадено неохотно. Тъй като смятате, че в редиците ни има предател, най-добре е да не се свързвате с мене тук. Ако трябва да се срещнем, ми пратете съобщение у дома. Джулиан стана. Много добре, милорд. С Божията воля следващия път, когато се срещнем, ще съм сразил чакала. Джулиан се върна у дома замислен. Щеше да продължи разследването си, като придружава Ема на обичайните обществени събития тази вечер и през целия сезон. Влезе в приемната и с изненада видя сестра си и Лейла Аманда да пият чай с виконт Блейкли. Лорд Мансфилд, каза Руди, като стана, за да поздрави Джулиан. Ема тъкмо ми разказваше, че си се върнал у дома. Каза, че сте се видели с син Джон. Как е лердът на Гленмур? Много е добре. Джулиан погледна към Ема. Мисля да пратя Лейди Ема на дълго гостуване в Шотландия. Джулиан, насред сезона ли? Не, много те моля. Много ще се радвам да посетя син Джон и Кристи след няколко месеца, но не точно сега. Ще видим, каза Джулиан. Отпусна се в едно празно кресло. Ема наля чай и му подаде чашата. Руди ще ни придружи тази вечер на бала у Ексингам. Няма да бъде проблем, нали? Ескортът на лорд Блейкли няма да бъде необходим, изреве строго Джулиан. Тъй като сега съм тук, аз ще ви съпровождам на всички публични събития. Ема хвърли недоволен поглед към Джулиан, но той се направи, че не е забелязал. Руди, ще се видим там, нали? Запита Ема. Не бих пропуснал събитието, отвърна кавалерът. Джулиан стана внезапно. Да поговорим в кабинета ми, ако обичаш, Блейкли. Очевидно Руди разпознаваше заповедта, що ме чуеше. Разбира се, Мансфилд. След тебе. Надявам се Джулиан да не се държи грубо с Руди, прошепна Ема на Лейла Аманда, докато мъжете се отдалечаваха по коридора. Руди наистина е мил, любезен мъж. Изобщо не е такъв закоравял женкар, какъвто беше син Джон, преди да се поправи. Лорд Блейкли ухажва ли те, Ема, скъпа? Запита Аманда. Така ми изглежда, но, разбира се, Джулиан има последната дума да му позволи да те ухажва. Ема се изчерви и отвърна поглед. Аз. Привързана съм към Руди, Лелю, и ми се струва, че не съм му безразлична, макар че не сме обсъждали отношенията си. Джулиан ще каже, че Руди е много стар за мене, макар че едва 6 години ни делят. За негово щастие Руди ще наследи някой ден титлата на баща си и значителното му състояние. Не може да бъде чак толкова неприемлив. Джулиан ще реши това, скъпа, отговори Аманда. Кандидат ухажорът на Ема седеше срещу Джулиан с чаша бренди в ръка. Джулиан се взираше в него на дръба на чашата. Виждаше, че Блейкли би могъл да завърти главата на всяка млада девойка. Беше красив и миловиден, маниерите му бяха безупречни. Но Джулиан много добре познаваше слабост на Блейкли към жените, силните питиета и хазарта, не непременно в този ред, и искаше да предпази Ема да не стане жертва на женкарския чар на Блейкли. Какви са намеренията ти към сестра ми, Блейкли? Запита Джулиан, насочвайки се право към сърцевината на въпроса. Кафявите очи на Блейкли се разшириха и той едва не изпусна чашата си. Да не би да ме обвиняваш в неуважително държание спрямо Лейди Ема, Мансфилд. Просто добре познавам репутацията ти. Ема е невинна, мой дълг е да я пазя.
Лейди Ема е в безопасност с мен, милорд, увери го Блейкли. Аз много я уважавам. Бих искал да ми позволиш да я ухажвам. В никакъв случай, изрече рязко Джулиан. Вмъкнал си се под кожата й, докато ме нямаше, но няма да позволя това да продължи. Сигурен съм, че има други жени, които ще се зарадват, ако им обърнеш внимание. Във всеки случай, милорд, Ема е единствената жена, която бих искал да ухажвам. Не позволявам, сряза го Джулиан. Сега, ако ме извиниш, имам работа. Руди го изгледа смразяващо и се изправи. Решителен съм колкото тебе, Мансфилд. Син Джан се промени. Какво те кара да мислиш, че аз не мога? Излезе, преди Джулиан да успее да отговори. Джулиан остана да гледа затворената врата. Ема не би се съгласила, но беше абсолютно необходимо да я пази от самата и безразсъдна природа. Той знаеше, че тя го смята за суров и неотстъпчив. Често го беше обвинявала, че няма сърце и до известна степен имаше право. Мъж с сърце били изоставил жена, която не е познавала мъжки допир, преди той да отнеме девствеността й. Съмняваше се. Лара беше неопитна и той я беше взел жадно и страстно, възползваше се от нея, защото я желаеше до смърт. Дори сега я желаеше. Страдаше от загубата и така остро, както от смъртта на Даяна. Понякога, в редките моменти на самовглъбяване, Джулиан се питаше дали с Даяна щяха да се радват на щастлив брак. Тя щеше да бъде съвършена графиня. Хладна, сдържана, царствена, всичко, което някога беше искал да бъде неговата съпруга. Жена, достойна за граф. Но едва когато срещна и превзе една циганска красавица, той научи цената на женската пламенност. След смъртта на Даяна беше имал любовници, но те не бяха събуждали особена страст у него. Бяха отдушници за физическите му нужди, но бързо ги забравяше, докато страстта на Лара беше честно дадена и дарена с любов. Лара е циганка, напомни си той. Не е достойна да стане съпруга на граф, колкото и да е красива и желана. Обществото никога нямаше да я приеме. Тя щеше да бъде нещастна. Свободният и дух щеше да посърне и да умре под ограниченията, налагани от възпитаното общество. Буйният танц на Лара се беше врязал с потресаваща сила в паметта му. Ярко си припомни стройното и златисто тяло, което се въртеше и извиваше под звуците на огнения първичен ритъм. Кръвта й беше гореща, страстта й, зашеметяваща и Джулиан не можеше да понесе мисълта друг мъж да я има. Но проклетият му дълг към семейството и страната правеха невъзможно да приеме Лара, който му поднасяше Лара с самата себе си. Мислите му бяха пръснати от Ема, която нахлу, без да почука. Какво си казал на Руди? Излезе от тук кипнал. Заклевам се, Джулиан, ако ми съсипеш това приятелство, никога няма да ти простя. Джулиан въздъхна уморено. Животът беше толкова ужасно сложен. Като глава на семейството имаше големи отговорности. Толкова много хора зависеха от него, че почти си пожела да можеше да се върне към простия живот като цигани на драго. Ти си млада, Ема. Във висшето общество има по-добри мъже от Блейкли, сред които можеш да избираш. Ще се видим на вечеря, каза той покровителствено. Вече навел глава над счетоводната книга, той чу затръшването на вратата след Ема. Вечерята мина напрегнато. Гневът на сестра му кипеше, едва сдържан, а мълчаливото неодобрение на Лейла Аманда към властното му държание стържеше по нервите на Джулиан. Той се извини преди десерта и отиде да се разхожда напред-назад из стаята си, докато дойде времето да се облече за събитието същата вечер. Балът беше скучен, губене на време, поне според Джулиан. Настроението му не се подобри, когато Ема изчезна в градината с Руди, докато той издирваше предателя сред присъстващите равни нему благородници. Не научи нищо тази вечер, не стана и мишена на покушение. Може би прибързваше с очакванията си. Ядосваше се. Знаеше, че се държи грубо с Ема, но нямаше никаква представа как да поправи положението, без да отстъпи пред нелепата молба на Блейкли да я ухажва. Следващите седмици преминаха във водовъртеж от светски събития. Джулиан възстанови познанството си с хора, които смяташе за първостепенни за подозрени в своето разследване, а в същото време наблюдаваше сестра си, която за негово притеснение видимо беше омаяна от Руди Блейкли. По едно време му хрумна да си намери нова любовница, но бързо отхвърли идеята. Нямаше нито време, нито енергия за интимни връзки в сегашната ситуация. Освен това след Лара мисълта да легне с друга жена го отблъскваше. Младата циганка го беше похабила за другите жени.
Беше го омагьосала и той не можеше да се отърси от магията й. Джулиан беше в Лондон вече цял месец, когато Ема го осведоми на закуска, че до вечера са поканени да отидат на бала, на който дъщерята на граф Станхоуп ще дебютира в обществото. Добре ли познаваш тая дъщеря? Запита Джулиан, за да поддържа разговора, докато прелистваше сутрешния вестник. Не съм се запознавала с нея. Малко хора дори знаеха, че лорд Станхоуп има дъщеря, докато не покани отбраното общество на бала й. Предполагам, че досега живяла в провинцията. Хеме, отвърна Джулиан, примирен с перспективата за още една скучна вечер, запълнена с усмихващи се девойки и майки ястреби, търсещи добри кандидат съпрузи за дъщерите си. Предположи, че момичето на Станхоуп е от същия дол Дренки. Джулиан пристигна подобаващо в дома на Станхоуп, разположен близо до Хайд парк на парк Лейн. Редицата карети, чакащи да стоварят видните си пътници, бяха забавили пристигането им и балната зала вече беше препълнена. Джулиан познаваше повърхностно Станхоуп, но не го видя сред навалицата. Затова се приближи към група млади благородници, докато Ема и Аманда се присъединиха към свои познати дами. Разговорът беше скучен и Джулиан се отдалечи, търсейки друго развлечение. Тълпа мъже, събрани около един мъж и една жена, привлече вниманието му. Заинтересован, той се приближи. Застанал отстрани, протегнал шия, изведнъж усети как в тялото му плъпва странна възбуда. Лорд Станхоуп стоеше в центъра на заинтригувана тълпа, възторжено вгледан в жената, която държеше под ръка. Тя се беше обърнала, така че Джулиан не виждаше лицето й. Беше дребна, с пищно тяло, облечена в зашеметяваща сребриста рокля, която подчертаваше тъмната й коса и златистия тен. Студена тръпка изправи космите по тила на Джулиан. Младата жена вдигна глава и се усмихна на един от обожателите си. Джулиан ахна. Сякаш някой го беше бухнал в корема. При това силно. Лара. Сякаш привлечена от ръката на съдбата, тя го намери над морето от глави. Погледите им се срещнаха и останаха следи. Джулиан усети, че тя не е очаквала да го види тук, защото кожата й пребледня и очите й се разшириха неимоверно. Какво, по дяволите, прави Лара с лорд Станхоуп, запита се Джулиан. Изсумтя отвратено. Очевидно необузданата циганка го е последвала до Лондон и си е намерила покровител. Лорд Станхоуп, вдовец, вероятно е бил лесна мишена. Никой не помнеше съпругата му, а богатата му дъщеря скоро щеше да бъде продадена на предложили я най-висока цена. Проклятие! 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 Как е посмяла! Не е трябвало много, за да скочи от едно легло в друго. Беше я научил на страст и тя беше възприела чудесно уроците му. Но защо е дошла в Лондон, за да търси друг любовник? Рондо не е ли бил достатъчно добър за нея? Коленете на Лара трепереха. Ако не беше успокояващото присъствие на баща й, щеше да хукне към най-близката врата. Мразеше тези превземки и преструвки. Мъжете, състезаващи се за нейното внимание, го правеха от любопитство, а не защото я смятаха достойна за съпруга. Беше видяла как майките си шепнат за ветрилата си, без съмнение коментирайки тъмната й кожа и необикновени очи. Дори младите дами на нейна възраст гледаха така, сякаш тя не беше нищо друго, освен кал под краката им. Лара знаеше, че зестрата й е достатъчна, за да й гарантира съпруг, но мъжът, който би поискал ръката й, трябваше да има отчаяна нужда от пари, за да се ожени за полуциганка. Горкият татко, безмълвно изхлипа тя. Имаше толкова големи надежди за нея. Лара знаеше, че той ще е разочарован, ако тя не се омъжи за някоя от тези кипрещи секунтета. Но тя беше непреклонна. Ако не може да има драго, не иска никого. Насили се да изобрази учтива усмивка към лорд Денби, който тък му беше направил комплимент на роклята й и си пожела всички тези хора да изчезнат. Празните им ласкателства я оставяха безчувствена. Изведнъж усети как някакво предчувствие полазва по гръбнака й. Тревожният й поглед прерови тълпата кандидат поклонници и срещна тъмния, загадъчен поглед на мъжа, когато не се надяваше повече да види. Той се взираше в нея така напрегнато, че коленете й започнаха да се подгъват и тя се хвана за бащината си ръка, за да се задържи. «Лара, скъпа, лошо ли ти е?» запита лорд Станхоуп, придържайки омекналото тяло на Лара. «Толкова е задушно тук, татко», прошепна тя. «Може ли да отида в стаята за почивка на дамите?» «Разбира се, скъпа. Лично ще те заведа до там».
Той изпълни маневра, която ги отведе далече от балната зала и тълпата почитатели. Жанеш успехи, Лара, изрече радостно Стан Холп. Всички млади мъже са в краката ти. Знаех си, че ще те харесат. Имам толкова големи надежди за тебе, дъще. Ти си прекрасно допълнение към обществото. Не ме е грижа за обществото, помисли Лара. Не искаше да разочарова баща си, но тези обожаващия млади мъже не мислеха за брак. Тя беше достатъчно умна, за да знае, че тя ги интересува като евентуална любовница, а не като съпруга. Можеше ли баща й да е толкова сляп? Когато Лара беше срещнала погледа на Драго над главите на поклонниците и се беше дощяло да потъне в ламперията, беше и се видял за шеметения досен, макар да нямаше причина да й се сърди. Напротив, страдала беше именно тя, след като той я беше изоставил без намек за разкаяние или съжаление. Но изглеждаше така красив, че тя не можеше да откъсне очи от него. Беше облечен в скъпи вечерни дрехи, светло-син сатенен жакет, сребриста жилетка, сиви панталони, бели чорапи и кожени обувки с катарами, обилно посипани с скъпоценни камъни, които подозрително приличаха на диаманти. Нищо у него не й напомняше за Драго. Нищо, освен блестящите тъмно-сини очи. «Ще те изчакам тук и ще те отведа обратно в балната зала», каза лорд Станхолп, когато стигнаха до стаята за почивка. Лара поклати изящно фризираната си глава. «Не, татко, върни се при гостите си. Ще си почина малко и ще те намеря, когато ми стане по-добре. Всичко това е толкова ново за мен». Станхолп я целуна по челото. «Гордея се с тебе, дъще. Толкова приличаш на прелестната си майка. Ако бях разбрал за тебе, щях да се оженя за Сирина и щях да ви взема да живеете при мене. Моля те, прости ми, че не направих каквото трябваше за майка ти, преди да умре. С мама нищо не ми липсваше. И не само ти, и тя е виновна да узнаеш за мене едва когато станах на 13 години». Стан Холп се усмихна. «Обещавам да те компенсирам за всичко. Все трябва да има един достоен мъж сред тези младоци, които те зяпат облещени. Не стой тук много дълго, ще ни липсваш». Лара влезе в стаята за почивка и за радост я намери празна. Според нея единственият достоен мъж за нея наистина беше в залата, но той не я искаше. Постоя известно време сама и замислена, после открехна вратата и излезе навън в коридора. «Време беше», изрече провлечено един познат глас. «Трябва да поговорим». «Драго». «Да, моя необуздана циганко». Той я хвана за ръката и я дръпна към отворения френски прозорец, който водеше от коридора право в градината. Щом излязоха, я поведе сред сладките ухания на цветята, после навлязоха в лабиринт от жив плет. Драго спря едва когато стигнаха обляната в лунна светлина беседка в средата на лабиринта. Извърна я грубо и я накара да го погледне. «Какво, по дяволите, правиш в Лондон? Проследи ли ме?» Лара не можеше да повярва на ушите си. Обвиненията му я ядосаха. Не тя го беше напуснала, а той нея, тогава защо толкова се гневи? Ако погледите можеха да убиват, Драго вече щеше да се е представил пред Създателя. 8. Как смееш да се държиш така грубо с мене? Избухна Лара. Ще ми се да направя нещо повече, изръмжа Джулиан. Защо ме последва в Лондон? Не ти отне много време да си намериш нов покровител, нали? Лара зяпна. Жестокото, несправедливо обвинение на Драго разпали гнева й. Тя отърси ръката му и понечи да се отдалечи. Но не можа. Драго отново я хвана и я привлече към себе си. Стан Холп е старец. Намираш ли удоволствие в лигавите му прегръдки? Нафукан глупак, изсъска Лара. Драго да се натресе на дебютния и бал беше достатъчно шокиращо, но да й говори така, сякаш е най-обикновена курва, беше вече оскърбление. Кой беше той? И какво правеше на бала й? Как е влязъл без покана? Беше облечен като изискан лорд, а се държеше като пълен идиот. Беше видяла и чула предостатъчно. Преди да успее да се разколебае, тя отстъпи една крачка и зашлеви Драго през лицето. «Махай се», изфуча тя. «Нищо не знаеш за мене. Защо те интересува какво правя? Напусна ме, без дори да се озърнеш. Помисли ли за мене поне веднъж, след като се разделихме? Не знам кой си или как си влязъл без покана на бала на лорд Станхолп, но предлагам да се махнеш и да ме оставиш на спокойствие, преди да съм повикала някой лакей да те изхвърли». Само един нерв затрепери на челюстта на Джулиан, никакъв друг знак, че тя го е наранила.
Впрочем нейната ръка я болеше, тъй че ударът навярно беше доста силен. Никога повече не го прави, изсъска той през зъби. Какво стана, Лара? Не беше курва, когато се разделихме. Наистина ли откри, че не можеш без мъж в леглото? Изненадан съм, че не си се насочила към Рондо. Очите му се присвиха. А може би си го направила. Или може би си решила да си търсиш късмета на високо? Разбирам, че Станхолп е богат вдовец. Няма да се ожени за тебе, глупачке. Графовете си търсят съпруги сред собствените си редици. Отвръщаваш ме, драго. Дължиш ми извинение. Джулиан я погледа втренчено, сякаш си беше загубила ума. За какво да се извинявам? За толкова много неща, че няма как да ги изброя. Първо, нарече ме курва. Второ, обвини ме, че съм те последвала в Лондон, докато изобщо не ми е хрумвало да тръгна да гоня човек, който толкова малко държи на мене. Тогава обясни ми какво правиш в Лондон. Този разговор започва да ме отекчава. Би трябвало да има закон, който да забранява на такива надути властни копелета да кръжат из доброто общество. Извини ме, трябва да се връщам. Лорд Станхолп ще дойде да ме търси, ако не се върна скоро в балната зала. Нека види, изръмжа Джулиан, докато ръцете му я стягаха в прегръдка. Да ти напомня ли как беше помежду ни? Ще искаш ли малка демонстрация какво е да те целуне истински мъж? Лара се паникьоса. Ако драго я целунеше, тя нямаше да намери сили да се задоволи само с една целувка, а както го познаваше, той също нямаше да се задоволи с толкова. Тя не познаваше този изящно облечен джентълмен. Приличаше на драго, но не беше драго в никое отношение, важно за нея. Държанието му беше по-властно, по-тиранично. Не толкова прекрасно. Целуни ме, Лара. Не, не те познавам. Той се усмихна хищно. Познаваш ме, миличка, познаваш и целувките ми. Изкушаваш ме непреодолимо. Устата му завладя нейната. Целувката му беше груба, брутална, сякаш я наказваше, че е дошла в Лондон и е усложнила живота му. При това продължаваше сякаш безкрайно, докато устата й не омекна под неговата и устните му станаха приканващи и нежни, точно като на драго, когато помнеше от циганския лагер. Ръката му намери гърдите й. Той ги стисна леко, после започна да измъчва зърното с възглавничката на палеца си. Един стон се изтръгна от устата на Лара. Той внезапно отдели уста от нейната и дръпна ръката си, отстрани я рязко от себе си и се взря в нея така напрегнато, че и се дощя да се ступи. Върни се при своите хора, Лара, заповяда той. Нямам време за тебе. Не съм те последвала в Лондон, така че не си тормози ума с тази мисъл. Каза съвършено ясно, че не искаш циганка за съпруга. Впрочем, под какво име се явяваш в Лондон? Предполагам, че не е това, което аз ти дадох. Драго е циганско име, а ти не изглеждаш като никой циганин, когато някога съм виждала. В какво мошенничество си се забъркал? Враговете ти намериха ли те? Не мога да ти кажа нищо, Лара, само настоявам да напуснеш Лондон. Ще правя каквото ми харесва, възрази тя. Ще продължиш да бъдеш любовница на лорд Сганхолп. Върви по дяволите, драго. С горящи от ярост тъмни очи Лара се извърна рязко и остави Джулиан да стои в сенките. Защо трябваше да е така ужасно лош? Когато го забеляза тази вечер, сърцето й беше забило ускорено от възбуда. Никога не бе очаквала чак такава реакция от мъжа, когато обичаше. На Джулиан му се струваше, че го е стъпкал кон. Да види Лара облечена като дама и общуваща с висшето общество го беше разтърсило до кости. Залута се из градината объркан и дезориентиран. Тръсна глава, за да я проясни от видението в сребристо, което още танцуваше пред очите му. Изящно фризираната и облечена дама не беше Лара, която познаваше, а не беше сигурен, че този нов нейн образ му харесва. Предпочиташе да си я спомня като мургавата избухливка с дълги ръце и крака, която танцуваше като горски дух и се любеше като блудница. Онази Лара, която той помнеше, беше само огън и съблазън. Невинна е изкусителка, плътно смесени в тяло, което би подвело и светец. Искаше да я откъсне от лорд Станхолп, да предяви претенцията си над нея, но мисията му беше прекалено важна за него, за да се забърква с жена. Знаеше, че циганите имат друг морал, но беше предполагал, че Лара е различна. Тази вечер беше научил, че е като всяка друга циганка. Такава, която прави почти всичко за всекиго, законно или незаконно, срещу пари. Джулиан се върна в залата.
Изненадите му бяха достатъчно за една вечер. Веднага щом намереше Ема и Лейла Аманда, възнамеряваше да си тръгне заедно с тях. Плановете му се объркаха в мига, когато се появи в балната зала. Лорд Станхолп му махна от другия край на залата. Ах, Мансфилд, колко хубаво, че сте дошли тази вечер. Още не сте се запознали с дъщеря ми. Беше тук преди малко. Хвана Джулиан за ръката. Елате, сигурен съм, че ще я намерим някъде в тази тълпа. Джулиан изруга под нос, опитвайки се в същото време да поддържа приятна физиономия. Не искаше да обиди Станхолп, но не му се щеше и да се запознава с дъщеря му, станала вече мама за женене. Беше виждал достатъчно много от бледите млади празноглавки, та да му стигне за цял живот. И понеже не възнамеряваше да се жени, те не го интересуваха. Но грубостта не беше негов стил, затова се остави да бъде отвлечен за среща с детето. А, ето я там, Грейна Станхолп, сочейки към група млади хора. Джулиан изстена, когато забеляза Лара да стои близо до групичката. Не искаше да се среща отново с нея, най-малкото пък в компанията на Станхолп. Като знаеше, че Станхолп спи с Лара, това предизвикваше у него пристъпи на ярост на ревност, емоция, която не искаше да изпитва. Страстта, която бяха споделяли с Лара при краткото му пребиваване сред нейните хора, беше нетрайна. Съюзът им не беше предназначен да бъде вечен и той го беше прекратил, понеже се налагаше. Погледът на Джулиан се спря върху Лара, когато застанаха пред нея. Лара, скъпа, нека ти представя Джулиан Торнтън, граф Мансфилд. Мансфилд, това е леди Лара, моята прелестна дъщеря. Думите на Станхолп експлодираха в главата на Джулиан. Любовницата му циганка била дъщеря на графа. Подяволите! Подяволите! Беше компрометирал графска дъщеря. Лара се взираше в него така, сякаш му бяха пораснали две глави, и той предположи, че изглежда също толкова шокиран, колкото и тя. Защо една графска дъщеря ще живее с цигани? Нищо от това нямаше смисъл. Накрая неговите безупречни обноски надделяха и той се поклони над деликатната ръка на Лара, измърморвайки някакъв подходящ поздрав. Зрителното му поле се стесни. Всичко стана невидимо, с изключение на Лара, жената, която беше взел в леглото си и беше напуснал, без да се обърне да я погледне. Дъщерята на един граф заслужаваше нещо по-добро от това, което й беше дал. У него се надигна огорчение. Защо не му беше казала истината за себе си? Ругайки се, че е последен глупак, той знаеше, че не бива да я упреква, понеже и той беше потаен като нея. Но сега не можеше да направи нищо. Строгият морален кодекс, по който беше водил живота си до сега, надигна грозната си глава, напомняйки му какво е длъжен да стори. Човек не компрометира графска дъщеря без никакви последици. Той знаеше какъв е дългът му и беше готов да принесе тази жертва. Лара изведнъж се озова отвлечена към масата с подкрепителните напитки от един поклонник, оставяйки Джулиан замаян, сякаш светът му току-що се беше сгромолясал. Красива е, нали? Грееше Станхолп. Не знаех, че имам дъщеря, докато дядо и баба и не я доведоха при мене преди няколко години. Майка й беше циганка. Най-красивата жена, която някога е стъпвала по земята. Изчезна от живота ми след кратко познанство и никога повече не я видях. Той въздъхна. След време се ожених, но с жена ми нямахме деца. Лара дойде при мене, след като жена ми почина, и животът ми изведнъж придоби нов смисъл. Колко хубаво за вас, изрече сухо Джулиан. Да, имах голям късмет. Сега трябва да се погрижа да я омъжа добре. Хвърли оценяващ поглед към Джулиан. Разбрах, че годеницата ви е загинала трагично преди няколко години. Колко тъжно. Достатъчно дълго сте били в траур. Мислили ли сте да се задумите, да се здобиете с наследник? Недвусмисленият намек на Станхолп не остана незабелязан от Джулиан. Графът не беше първият родител, изпречил дъщеря си на пътя му. Този път обстоятелствата бяха различни. Този път той познаваше дъщерята твърде добре, за да пренебрегне поканата на Станхолп. С ваше разрешение бих искал да посетя леди Лара утре след обед. Може би тя ще се съгласи да излезе на разходка в парка с мене. Да кажем, в 2 часа. Великолепно, Мансфилд, великолепно, изрече Станхолп, а лицето му светна от удоволствие. Ще кажа на Лара да ви очаква. Джулиан се отдалечи, а в ума му бушуваше вихрушка. Да намери Лара в Лондон и да узнае, че е дъщеря на граф, беше странно събитие.
Дебютантският бал беше последното място на света, на което би очаквал да види любовницата си циганка. Мансфилд, колко хубаво е да ти видим пак в града. Наскита ли се вече? Джулиан се усмихна хладно на виконт Хърли, бегал познат. И аз се радвам да те видя, Хърли. Смятам да се позавъртя тук за известно време. Видях те да говориш с незаконното циганче на Станхолп. Красавица, нали? Чух, че я е признал преди години. Наистина, каза Джулиан, нарочно поддържайки безразлично изражение. С Хари Листър так му говорехме за нея, каза Хърли, като махна на приятеля си да се приближи. Зестрата е щедра, но силно подозирам, че само мъж с абсолютно празни джобове би и направил предложение. Привет, Мансфилд, каза Хари Листър, маркиз Ейвендейл. Каква тъпканица? Имаш ли вести от Синджан? Трудно е да си го представи човек как живее като провинциалист в Шотландия. Синджан е много променен откакто се установи с семейството си там, в планините. Говорехме за Лейди Лара, обърна се Хърли към Ейвендейл. Злобничка усмивка изкриви устата на Ейвендейл. А, хубавичкото младо циганче. Половината мъже, дошли тази вечер на бала, я искат за любовница, а другата половина не харесват мургавия и тен, екзотичните очи и цялата тази къдрава черна коса. Прекалено различна е, за да се впише в нашата среда. Не бих възразил да я имам в леглото си, призна Хърли. Понижи глас. Знаете какво казват за циганките и страстната им натура. Отиваш твърде далече, Хърли, предупреди го Джулиан. Защитаваш малката, така ли, Мансфилд? Да не надушвам една нежна връзка в ход. Май от известно време нямаш любовница. Ако я харесваш, ще стоим настрана. Във всеки случай, вероятно е прекалено гореща за Ейвендейл или за мене. Я ми кажи, как се подхожда към граф, когато искаш дъщеря му за любовница? Ейвендейл и Хърли се захилиха, докато Джулиан кипеше отвътре. Как смеят да оскърбяват Лара? Да, беше различна, но никоя жена тази вечер не затъмняваше красотата и духа й. Нямаше нищо бледо и изпито в тъмнооката богиня, която някога го наричаше свой съпруг. Стига, Хърли, каза Джулиан с рязък тон. Лорд Станхолп ще те убие, ако те чуе как оскърбяваш дъщеря му. Предлагам да държиш нечистите си мисли за себе си. Извинете ме, господа. Отдалечи се, толкова ядосен, че едва се сдържаше. Лара не заслужаваше презрителните им забележки. Нямаха право да я съдят и да й намират недостатъци. Той се огледа за Ема, но не я видя. Намери Лейла Аманда да бъбри с група възрастни дами и се запъти към нея. Съгълчето на окото си забеляза блестяща синя ивица и веднага я асоциира с роклята, която Ема беше избрала да облече тази вечер. Обърна се точно на време, за да види как сестра му изчезва през отворения френски прозорец с някой, който подозрително много приличаше на виконт Блейкли. Изригна проклятие и побърза след тях, но едва не се сблъска с Лара на изхода. Запита се дали някой от ухажорите и не я е примамил да излезе в градината, за да я прелъсти. Тя не знаеше нищо за интригите в светските среди и той се побоя, че би могла да вземе флиртуването на някой мъж за искрен интерес. След като беше говорил с Хърли и Ейвендейл и беше чул откъслечни думи от някои разговори, той се страхуваше, че някой може да я съблазни с красиви думи и да я накара да направи нещо, за което по-късно ще съжалява. На въздух ли отивахте, миледи? Запита я той учтиво. Тя посрещна погледа му следено достоинство. И да съм, милорд, това не е ваша грижа. Ако мислиш за любовна среща с някоя от наперените контета тук тази вечер, тогава става моя грижа. Нищо не знаеш за игрите, които играят мъжете с жените. Така ли, милорд? Откакто ви срещнах, научих много за тези игри. Джулиан я хвана за ръката и я изведе навън, преди да се бяха превърнали в зрелище за някого. Струва ми се, и двамата с тебе играехме игри, Лара, изрече той пресипнало, докато я водеше по пътеката и зави зад един ред избояли лози. И двамата не казвахме важни сведения за себе си един на друг. Аз го направих, за да защитя семейството ти. Ти какво извинение имаш? Нямаше да бъде разумно да разкривам информация за себе си пред мъж, за когото не знаех нищо. Можеше да бъдеш контрабандист, шпионин, таен агент. Очите й се присвиха. После се разшириха, когато внезапно и просветна. Това е, нали? Ти си таен агент? Тихо, глупаче такова. Не знаеш какво говориш. Помолих баща ти за разрешение да те посетя утре. Ще дойда да те взема в 2 часа с моята карета.
Не, милорд. Никъде не отивам с вас. Татко иска да избера съпруг от висшето общество и сериозно съм решила да направя точно това. Вие, милорд, не сте в списъка. Гласът му стана твърд, неумолим. Аз те прелъстих, избухливке. Би трябвало сериозно да ме вземеш предвид. Джулиан, ти ли си? Той изстена. Ема и виконт Блейкли го бяха забелязали в сенките и се приближаваха бързо. Той хвана ръката на Лара, за да й попречи да избяга, и се обърна към сестра си. Търсехте, Ема. Време е да тръгваме. О, Джулиан, трябва ли? Измърмори Ема. Още не съм се запознала с дъщерята на графа. Гласът на Лара леко стържеше. Бъдете така добър да ме представите на вашата приятелка, милорд. Джулиан видя, че няма как да се измъкне. Позволете да ви представя моята сестра, леди Ема. Ема, това е леди Лара, дъщерята на граф Станхолп. А това, продължи той, махвайки небрежно към Блейкли, е виконт Рудолф Блейкли. Последва размяна на любезности и тогава Джулиан изрече. Блейкли, ще бъдете ли така любезен да отведете Ема вътре и да осведомите леди Аманда, че съм готов да тръгваме? Ще дойда след малко. Ема сякаш искаше да каже нещо, но строгото лице на Джулиан трябва да я беше убедило, че не бива. Тя кимна вежливо на Лара и влезе вътре след Блейкли. Чудесна двойка са, каза Лара замечтано. Изглеждат идеални един за друг. Не са двойка, натърти Джулиан. Лорд Блейкли е приятел на брат ми, нищо повече. Ема е прекалено добра за него. Точно както ти си прекалено добър за мен, нали? Нападна го Лара. Мислиш ли, че не знам какво говорят във висшето общество за мене? Не съм нито глуха, нито сляпа, знам, че хората си шепнат за цвета на кожата ми, за необикновените ми очи, за странния ми вид. Аз съм подходяща за любовница, но не съм достатъчно добра за съпруга. Не мога да накарам баща си да разбере, че беше грешка, дето ме доведе в Лондон за сезона. Щях да бъда много по-щастлива в провинцията или при баба и дядо. На Джулиан чу се дощя да извие вратовете на онези мъже, които се мислеха прекалено добри за Лара, докато не си спомни, че и той беше мислил така. Трябва да вървя, Лара. Блейкли се увърта около Ема и трябва да сложа край на това. Утре ще говорим повече. Сестра ти изглежда достатъчно голяма, за да мисли самостоятелно, възрази Лара. Може би е видяла нещо в лорд Блейкли, което ти не виждаш. А, ето те, скъпа. Видях те да излизаш на чист въздух и се запитах защо не се връщаш. Татко, каза Лара, изпращайки му нежна усмивка. Тък му щях да се върна вътре, когато се натъкнах на лорд Мансфилд. Ще ме извините, нали, милорд? Разбира се, милейди. До утре, отговори Джулиан. Остана да гледа как Лара изчезва зад вратата, под ръка с баща си, и усети топлина да се надига у него. Искаше отново да я целуне и щеше да го направи, ако Ема и Блейкли не ги бяха прекъснали. Да види Лара означаваше да я желае. Той знаеше интуитивно, че всички тук присъстващи мъже мислеха същото. И това го подлудяваше непоносимо. Джулиан намери Ема и Лейла Аманда и ги поведе бързо към очакващата ги карета. Блейкли се присъедини към тях. Имате ли собствен транспорт, Блейкли? Запита направо Джулиан. Не и тази вечер, каза Руди, усмихвайки се на Ема. Ще бъдеш ли така любезен да ме откараш? У вас или в някоя от игралните зали, които толкова обичаш? Джулиан, не ставай груб, смъмри го Ема. Разбира се, ще те откараме у вас, Руди. Премести се, за да му освободи място. Той се настани до нея, преди Джулиан да се намеси. Мърморейки си под нос, Джулиан каза на кучияша адреса на Руди и се настани до Лейла Аманда. Спомняш ли си разговора ни в кабинета ми, Блейкли? Рязко запита Джулиан. Да, каза Руди, без да сваля очи от Ема. Джулиан, започна Ема, когато гневът на Джулиан стана осезаем. Познаваш ли леди Лара отпреди? Изглеждахте в много приятелски отношения. Каква красавица е само! Не е за вярване, че лорд Станхолп е държал в провинцията през всичките тези години. Джулиан продължи да мълчи, гледайки навън през прозореца. Клюкарите вече я обсъдиха, обади се Руди. Видът ти е прекалено екзотичен, за да се сметне за благоприличен. Мъжете се плашат от потеклото й, а жените ревнуват от красотата й. Тя е наполовина циганка, нали разбирате? Колко ужасно, да бъдеш обект на злобни клюки, изрече съчувствено Ема. Надявам се някой да прояви здрав разум и да й направи предложение. А ти, Ема?
поде предизвикателно Джулиан. Колко мъже отблъсна този сезон? Хайде, Джулиан, не се заяждай, Сема, укори го Аманда. Малката ще направи избора си, когато намери подходящия мъж. На Джулиан му прилуша да види как Ема отправя плаха усмивка към Блейкли. Облегчението му стана осезаемо, когато стовариха Блейкли пред дома му. Ще се видим утре, лейди Ема, каза Руди, пренебрегвайки студения поглед на Джулиан. Ще дойда с новата двуколка и ще ви заведа на разходка в парка. Смея да кажа, че утре Ема ще бъде заета, подхвърли Джулиан. Ни най-малко, възрази сестра му, без да обръща внимание на настроението му. Ема, бих искал да се съобразяваш с желанията ми по този въпрос, смъмрия брати. Такъв досадник си, Джулиан, възрази Ема. Никога ли не правиш нещо ей така, щом решиш? Трябва ли винаги да си такъв благоприличен, да не одобряваш нищо, което върша? Понякога човек прави разни неща, защото това му е приятно. Но предполагам, че ти е абсолютно непознато, нали? Джулиан застина. Такъв ли го виждаше сестра му? Строг тиранин без радост в душата, като някой изсъхнал старчок. Някога беше щастлив, преди нелепата смърт на Даяна и нероденото му дете. Но дори тогава знаеше, че се държи строго. Като глава на фамилията Торнтън приемаше сериозно отговорностите си. Син Джан никак не му помагаше и благополучието на семейството тежеше само на неговите рамене. Лорд Рандал го беше вербувал за таен агент преди 10 години. Тогава вълнението от работата под прикритие му харесваше. Но ето какво му беше навлякла. Смъртта на двама невинни хора. След онази безсмислена гибел той си беше дал тържествена клетва. Щом открие убийца на Даяна, вече никога няма да излага на опасност живота на хората, които обича. Джулиан се облече грижливо за посещението в Станхоуп Хол на следващия ден. Изглеждаше напълно елегантен лорд с бухнали панталони и жакет, с нежно-бяла ленена риза и лъснати високи ботуши. Каретата го чакаше пред вратата, когато излезе от дома си точно в 1:45. Сам управляваше двата сиви коня, държейки юздите с умела лекота. Точно в 2 часа навлезе в кръглата алея пред Станхоуп Хол. Някаква друга карета стоеше пред вратата и Джулиан се намръщи. Надяваше се да не е някоя от онези кутрета, които подхвърляха презрителни забележки за потеклото на Лара. Почука на вратата с бастуна си и един невъзмутим иконом веднага го отведе в приемната. Лара седеше на един диван и четеше книга. Тя вдигна поглед, когато той влезе, едва скривайки неудоволствието си. Той я погледна изпод полуспуснатите си клепачи. Изглеждаше уморена, помисли си. Морави сенки избиваха под нежната кожа под очите й, а около устата се забелязваше напрежение, каквото досега не беше виждал. Джулиан огледа стаята, доволен, че е единственият посетител. Другата карета може би беше на някой гост на лорд Станхолп, реши той. Докарах моята карета, лейди Лара, изрече Джулиан. Изглеждате уморена. Една разходка из парка е точно това, от което имате нужда. Ще дойдете ли с мене? Завесата тъмни дълги мигли му пречеше да отгатне настроението ми. Честно казано, тя не изглеждаше никак доволна от появата му. Нямам намерение да отивам където и да било с вас, лорд Мансфилд, каза тя хладно. Лара, дали току-що не чух, че отпращаш Мансфилд? Запита лорд Станхолп. Явно беше влязъл в стаята на време, за да чуе как Лара отговаря на поканата на Джулиан. Това беше изключително грубо, скъпа. Да не ти е лошо? Много съм добре, татко, наистина, отвърна Лара. Просто днес не ми се излиза на разходка в парка. Глупости, Лара. Дадох на Мансфилд разрешение да те посети. Най-малкото, което можеш да направиш, е да излезеш на разходката, която той предложи. Денят е хубав. Малко чист въздух ще ти се отрази добре. Вземи си наметката, докато поговоря с Мансфилд. Лара отправи обиден поглед към Джулиан и излезе от стаята. Лорд Станхолп се загледа след нея и озадачено изражение засенчи приятното му лице. Не знам какво му стана на момичето, Мансфилд. Като че ли не ви харесва? Така изглежда, проточи Джулиан. Безпокоя се за нея, призна Станхолп. Много я обичам, Мансфилд, но не съм сляп. Видях как се отнесе вчера към нея благовъзпитаното общество. Прекалено различна е, не е достатъчно англичанка, за да спечели одобрението им. Мъжете не разпознават бижуто, когато го видят. Не виждат нищо, освен матовата й кожа и тъмните очи.
Някой със сигурност ще забележи достоинствата й, осмели се Джулиан. Зарадвах се, когато поискахте разрешение да я посетите. Единственият сте, нали разбирате? Другите я наобикаляха, но с непочтени намерения. Сигурен съм, че си въобразявате, Станхоп, блефира Джулиан. Ако някой мъж покажеше неуважение към Лара в негово присъствие или направеше непочтени предложения, щеше жив да го удере. Времето ще покаже. Станхоп въздъхна. Трябва да се връщам при госта си. Оставих го, когато си им сме осведоми, че сте дошли. Държавна работа, нали знаете? Интересът на Джулиан се изостри, но той остана разочарован, когато Станхоп не каза нищо повече. Човекът не беше особено близък до Рандал, затова Джулиан нямаше основание да бъде подозрителен, макар че Станхоп имаше доста силно влияние в парламента. Разбира се, съгласи се Джулиан. Ще изчакам тук Леди Лара. Няма да я държа много време навън. Станхоп излезе от стаята. Джулиан се приближи към вратата и тайно го видя как влиза в една стая към средата на коридора. Лара още не беше слязла, но около не се мяркаха никакви прислужници. Джулиан предприе рискован ход, примъкна се по коридора и спря пред вратата, където беше влязъл Станхоп. Чу гласове отвътре. Бяха заглушени, но достатъчно високи, за да различи думите. Говореше Станхоп. Скорпиона ли, казвате? Не бива да му се позволи да. Последните думи не стигнаха до Джулиан, защото Станхоп понижи глас. Но след малко пак го повиши. Ще си държа очите и ушите на штрек. Не можем да позволим такъв опасен човек да броди из улиците. Отговори му друг глас, твърде нисък и пронизващ, за да може Джулиан да го разпознае, а и той не смееше да остава по-дълго тук. Дали Станхоп не е свързан с контрабандистите? Със сигурност изглеждаше така. Но той не биваше да си вади прибързани заключения. Трябваше да изчака и да види как ще се развие ситуацията. Върна се бързо в приемната, пристигайки там секунди преди Лара да влезе с наметката си. Джулиан я взе и я метна на раменете й. Къде е татко? Запита Лара. Върна се в кабинета си. Имаше посетител. Случайно не забеляза ли кой е? Запита небрежно Джулиан. Не, бях горе, когато е дошъл. Отправи остър поглед към Джулиан. Защо? Какво сте намислили, милорд? Още тайни работи ли? Не въвличай баща ми в това. Погрешно ме преценяваш, Лара, отговори Джулиан, опитвайки се да успокои подозрителната й природа. Ще тръгваме ли? Всъщност не искам никъде да отивам с вас, милорд, но ако настоявате, предполагам, че мога да преживея една разходка из парка във вашата компания. Джулиан е настани в каретата и се качи на мястото на кочияша до нея. Плесна се уздите и конете потеглиха. Няма причина за този хлад между нас, каза той, когато Лара си остана студено загледана пред себе си. Тъмният и поглед го прободе като с нож. Няма ли? Вие ме напуснахте, милорд. Оскърбихте ме ужасно. Решихте, че сте прекалено добър за някаква си циганка. Джулиан има благоприличието да се изчерви. Трябваше да ми кажеш истината. Какво друго можех да си помисля? Можеше да ми се довериш. Можеше да ми кажеш, че си граф. Заслужавам извинение. Джулиан скръцна с зъби. Това си беше чистата истина. Съжалявам, Лара. Извини ме за лошото държание. Прибързах с заключенията. Не е толкова лесно, милорд, отвърна рязко Лара. Може би след време. Кажи ми защо е цялата тази таинственост. Кой се опитва да те убие? Може би баща ти. Има неща, които не мога да кажа на никого, дори на семейството си. Лара се изсмя остро. Дадох ти своята любов, невинността си, сърцето си. Ти ги взе и не ми даде нищо в замяна, освен празна страст. Не празна страст, Лара. Само не и това. Ти си единствената жена, която... Замълча. Сега не беше време да прави признания, не и когато собствените му чувства бяха объркани. Но знаеше дълга си. Не ме лъжи, драго. Ти ме напусна. Ами ако нося дете от теб? Помисли ли изобщо за това? Джулиан трепна силно. Господи, не съм се замислил за това. Вгледа се в лицето й. Носиш ли дете от мене? Не, слава Богу. Щеше ли да има разлика? Не, не ми отговаряй. Знам, че нямаше да има. Графовете се женят заравни на тях. Нещата се промениха, поде Джулиан. Аз съм почтен мъж, независимо дали вярваш в това или не.
компрометирах графска дъщеря и сега трябва да компенсирам постъпката си. Очите на Лара се разшириха. Надявам се, не намекваш каквото си мисля. Тогава не искаше съпруга, защо сега да искаш? Казах ти. Мислех, че си. Циганка, знам. Цветът на кожата ми не се е променил, нито пък видът на очите ми. Нека аз да преценя какво е най-добре за тебе, важно я посъветва Джулиан. Много си самонадеен, драго. Съдбата ми си е моя, аз решавам за себе си. Ти още обичаш мъртвата си годеница. Няма да заемам второто място в сърцето ти. Изражението на Джулиан застина. Ще ме изслушаш ли? Не. Освен ако не искаш да ми кажеш как и защо се озова в лагера на Пиетро с два куршума. Дълга история. Имам време. Всяко нещо, което ти кажа, може да изложи живота ти на риск. Имам много самоличности. Аз съм граф Мансфилд, разбира се, но освен това работя за правителството. Бях на важна мисия. Един предател, когато още не съм открил, ме разпозна. И преди е имало покушения срещу мене, едното доведе до смъртта на Даяна. Той замълча и се загледа някъде в далечината. Даяна носеше детето ми, когато умря. Няма да спра, преди да намеря онзи, който ги погуби. Острото и вдишване показа на Джулиан, че откровението му я беше шокирало. Значи съм права. Наистина си правителствен агент. Да, и то много добър, докато някой не разкри самоличността ми. Съжалявам за Даяна и детето ти, но ако те убият, няма да ги върнеш. Какво е направил предателят? Не мога да ти кажа. Най-добре да забравим, че изобщо съм го споменал. Повече никога няма да отварям дума за това по време на ухажването. Настъпи тежка тишина. На ухажването ли? Възнамерявам да те ухажвам известно време и да се оженя за тебе с величествена церемония, която да удовлетвори благовъзпитаното общество. Мислех, че вече сме женени. Този брак не беше законен, възрази Джулиан. Какво иска тя от него? Беше и предложил брак, беше направил онова, което изисква обществото. Той я беше прелъстил, а сега искаше да поправи стореното. Добре, избухна Лара, понеже не искам да бъда омъжена за тебе. Имаш прекалено много тайни, прекалено много болка, прекалено много гняв у себе си, за да ми дадеш любовта, която заслужавам. Имаш място в сърцето си само за отмъщение. Съжалявам, милорд. Не мога да живея без любов. Джулиан направи гримаса. Защо любовта да е толкова важна? Ще имаш уважението ми, името ми, всичко, което ми е по силите. Винаги ще имаме страстта, никой не може да ни я отнеме. Помисли, Лара. Няма какво да мисля. Докато не ми кажеш, че ме обичаш, не споменавай повече за брак. 9. Разходката в парка не излезе точно такава, както я беше замислил Джулиан. Лара упорито се противеше на ухажването му. Разбиранията и за любовта не му позволяваха да я убеди, че е необходимо да се омъжи за него независимо дали го харесва. Дори и беше напомнил, че предложението му вероятно щеше да остане единственото, което би получила, но това само я беше накарало още по-упорито да се противи на този съюз. Джулиан нарочно караше бавно през парка, така че всички наоколо да ги видят и да си вадят заключения. Ездачите и хората в каретите спираха и ги оглеждаха, някои дори се приближаваха, за да разменят по някоя дума Джулиан. Един от мъжете, които спряха, за да си побъбрят, беше Клеймерит, граф Толивър, един от доверениците на Рандал. Когато Джулиан беше поставил под въпрос лоялността на Толивър, Рандал го беше уверил, че Толивър не знае самоличността на Скорпиона. Това беше тайна, в която бяха посветени само Рандал и Джулиан. Лорд Мансфилд, поздрави го любезно Толивър. Липсвахте ни в Лондон. Работа в чужбина, може би? Може да се каже, отвърна Джулиан. Познавате ли се с Лейди Лара? Това е дъщерята на лорд Станхолп, нали? Измърка Толивър, като се усмихна на Лара. Наистина говорихме на бала с нощи, макар да се съмнявам, че ме помните в тази навалица от хора, които се домогваха до вашето внимание. Но всъщност сме се виждали за кратко в дома ви, когато имах случай да посетя баща ви. Разбира се, спомням си, милорд, каза Лара. Колко приятно е да ви видя отново. Джулиан се намръщи. Поради някаква необяснима причина Толивър не му харесваше. Беше достатъчно красив, но тясното му лице, острата брадичка и напрегнатият поглед на кафявите очи напомняха на Джулиан запор. Беше среден на ръст, винаги облечено по последна мода.
Двамата се познаваха, но не и професионално. Внезапно подозрение накара Джулиан да види Толивър в нова светлина. Той беше близък до Рандал и би могъл да бъде неуловимият чакал. Но Толивър не даваше никакви признаци, че знае за тайното разследване на Джулиан. «Приятна разходка», каза господинът на сбогуване. Джулиан се загледа след него, а умът му работеше трескаво. «Толивър често ли идва у вас?» запита той, докато подкарваше конете. Челото на Лара се набърчи. Виждала съм го 1-2 пъти, когато е идвал при татко. Двамата внасят един законопроект в парламента, струва ми се, и често се съвещават. Но и виконт Дънбар идва често. Виконт Дънбар беше още един от доверените хора на Рандал, спомни си Джулиан. Беше ли предателят някой от тези трима мъже, Дънбар, Толивър и Станхоуп? Или и тримата бяха предатели? Джулиан възнамеряваше да го знае по един или друг начин. Но го безпокоеше това, че Лара е близо до тези мъже, които можеше да представляват опасност за нея. Не му се искаше да мисли какво може да й се случи, ако разберат, че тя е младата циганка от лагера на Пиетро. Животът й можеше да бъде застрашен просто защото му беше помогнала. «За какво мислите, милорд?» запита Лара, когато мълчанието помежду им натегна. «Пак ставате потайн. Казвам се Джулиан, Лара. Мисля, че се познаваме достатъчно добре, за да си говорим на малко име. В края на краищата, скоро ще станеш моя съпруга. Трябваше да я извади от това невъзможно положение, за да може да я пази. В момента дори баща й беше под подозрение». Лара му се усмихна тъжно. «Познавах Драго, но не познавам граф Мансфилд». Лара внезапно разбра, че Джулиан се е отклонил по една безлюдна пътека. Вече не се чуваше тракането на други карети, само на тяхната. Дърветата от двете страни на пътеката станаха по-дебели и по-гъсти, образувайки балдахин, който почти закриваше слънцето. «Къде сме?» запита Лара. «Още сме в парка, но на един рядко използван път», отговори Джулиан, докато извеждаше каретата от пътя, за да я спре зад едни гъсти храсти, които ги скриваха от евентуалните минувачи. Сърцето й се разтоптя срещу ребрата й. «Защо спираме?» «За да направя това», каза Джулиан, като я дръпна грубо към себе си. И това, продължи, завладявайки устните й със своите, отнемайки и дъха така устремно, както отнемаше и волята й. Започна да я целува силно, изискващо и в самозабрава. Тя вдишваше аромата му, който раздвижваше сетивата и ги замайваше. Тогава това се случи. Тя отвърна на целувката му с чувство на еуфорично отчаяние, което палеше нещо горещо и омагьосващо греховно някъде дълбоко в нея. Тя сграбчи раменете му и се притисна лудо в него. Усещаше как волята й се изпарява, докато спомените, прекалено болезнени, за да ги извиква, и мечтите, прекалено разбити, за да бъдат възкресявани, я върнаха към действителността. Джулиан не я беше искал, когато я беше смятал за циганка, и сега не я заслужаваше. Не я обичаше. Силните чувства към мъртвата му годеница още го преследваха. Страстта не беше достатъчна за нея. Тя го искаше целия, а Джулиан не беше готов да й даде това, от което тя имаше нужда. Измъкна се от ръцете му и го задържа на разстояние. «Престани, Джулиан. Защо правиш това? Не е ли очевидно? Между нас има нещо експлозивно, което не се поддава на обяснение». «Страст», каза тя с глас, натежал от отвращение. «Да, има страст. Не е достатъчно, милорд. Върнете ме у дома». Той я притегли отново в прегръдките си. «Обясних ти се, Лара. Искам да се оженя за тебе. Защо се противиш?» «Не искам да се омъжвам за тебе». Отново, добави тя многозначително. «Аз те обезчестих. Ти си графска дъщеря и възнамерявам да поправя стореното. Искам да те пазя». В думите й се долавяше горчив сарказъм. «Колко хубаво от твоя страна. Оставете това, милорд. Няма нужда някой да ме пази». «Кажи ми, че не ме желаеш», изръмжа Джулиан, докато хващаше брадичката й между дланите си и повдигаше устата й към своята. «Не му позволявай да си играе с теб», крещеше умът й. Но тогава тя почувства как се топи от сладост, поемайки замайващия му вкус дълбоко в устата си, гърчейки се под ръцете му, докато те бродеха свободно по тялото й. «Какво я караше да обича точно този мъж?» питаше се тя отчаяно. Защо всеки друг изглеждаше слаб и незначителен в сравнение с Джулиан? Тя усети ръцете му на гърба си, топлите му длани прокарваха огнена линия надолу по гръбнака й.
Изстена отчаяно, познатата любима интимност на допира му разколебаваше волята й. Тогава почувства приток на въздух върху гърдите си и разбра, че той е развързал корсажа й, оголвайки гърдите. Устата му се насочи безпогрешно към зърната й, докато ръцете му ги измъкваха от ограниченията на корсета. Тя се опита да го отблъсне, но съпротивата й се стопи, когато той започна да облизва и да засмуква в твърдените пъпки, ту едната, ту другата. Лара едва има време да си поеме дъх, когато усети нещо ново. Възбуда пробяга през тялото й. Джулиан беше повдигнал полите и прокарваше ръка по вътрешната повърхност на краката й. Тя нарочно стисна бедра, но той просто се изсмя и продължи, преодолявайки крехката бариера. Тогава ръката му се озова там, където тя копнееше за докосването му, а пръстите му затанцуваха по горещия й център. Джулиан, моля те. Ти си влажна и гориш за мене, Лара. Винаги си горяла за мене, нали, скъпа? Дори когато още не беше докосвана от мъж, ти ме искаше точно както те исках аз. Джулиан. Не мога. Можеш. За мене, любов моя. Хайде. Той пъхна един пръст в нея и го задвижи във влажната й дълбочина. Изстена изграбчи ръката й, за да я сложи върху ерекцията си. Усещаш ли какво ми причиняваш? Ох, божичко, трябва да те имам. Никога досега не съм бил такъв с жена. Винаги съм се гордял, че мога да се сдържам, но с теб съм като пълен хлапак. Думите на Джулиан, едва чут шепот, разтърсиха тялото на Лара. Всичките й сетива бяха съсредоточени върху ръката му и мъчението, на което я подлагаха умелите му пръсти. Дълбоко у нея се зароди тръпка, проби си път към повърхността и накара кожата й да запламти, а плътта под пръстите му, да избухне в ярък пламък. Трябваше и нещо здраво, за което да се залови, и тя заби пръсти в раменете му. Тогава светът около нея рухна. Тя се свестяваше лека по лека. Джулиан се беше надвесил над нея, лицето му беше напрегнато и решително. Положи я леко на седалката и навлезе в нея, движейки се решително, дъхът му излизаше на тласъци от измъчените му дробове. Нещо в нея се пробуди отново. Усещанията станаха по-силни, чувствителността се връщаше с подновена яркост. Пламъци обжариха всеки нейн нерв. Ослепителна светлина избухна в нея и продължи да гори, докато тялото й не стана самото то светлина. Тя усети как Джулиан се стяга, почувства как горещото му семе изтича в тялото й, чу го да изкрещява, а после умът й се затвори. Тя се разпадна на милиони късчета и почувства как за миг. Минаха минути ли, часове ли, преди да въздъхне и да отвори очи, неясно осъзнавайки, че той я вика по име. Лара, събуди се, скъпа. Някой идва по пътеката. О, Господи, какво направихме? Любихме се. Дай да ти помогна. Събирайки пръснатите си мисли, тя се надигна с помощта на Джулиан и започна да оправя дрехите си. Той вече беше привел своите дрехи в приличен вид, защото изглеждаше точно така безупречно, както и при тръгването им към парка. Нямаше право. Никога няма да ти го простя. Виж ме на какво приличам, цялата съм раздърпана. Изглеждаш възхитително, отговори той. Когато се оженим, ще можем да се любим винаги, щом имаме настроение. Лара оправи косата си и я напъха под шапката. Бях твоя съпруга и съм твоя съпруга, но ти никога не го призна. Няма да ви дам друга възможност да ме отхвърлите, милорд. Не се страхувай, скъпа, този път ще постъпя както е редно. Джулиан изкара двуколката обратно на пътеката. След мигове друга двуколка мина покрай тях. Двамата мъже в нея кимнаха в учтив поздрав. Джулиан не им обърна много внимание, но преди Лара да се извърне, нещо в мозъка и като че ли прещрака. Тя разпозна онзи човек. Не бе облечен в груби моряшки дрехи, но се беше заклела никога да не забрави това лице, в деня, когато той и приятелите му бяха нахълтали в лагера им, търсейки Джулиан. Нещо не е наред ли? Запита Джулиан. Познаваш ли тези мъже? Лара поклати отрицателно глава. Възможно беше да се е объркала. Ако кажеше на Джулиан за подозренията си, той щеше да настоява да ги проучи. Очевидно сам не беше забелязал нищо необичайно. Просто съм. Разстроена. Не очаквах да те срещна в Лондон, а след това, което се случи току-що помежду ни, не съм сигурна, че трябва да продължим да се виждаме. Един месец би трябвало да е достатъчно време за висшето общество, за да свикне с годежа ни, каза Джулиан, без да дава признаци, че я е чул. Ще се оженим един месец след сегашната събота в провинциалното ми имение.
В Параклиса не е имало сватба, откакто прадядо ми и прабаба ми са се оженили там в началото на 17 век. Ще бъде голямо събитие. Надявам се да намериш идеалната булка, изфучалара. На мен не ми каза нищо, което да ме убеди, че трябва да се омъжа за тебе. Тя кипеше от потискано негодование. Защо Джулиан не можеше да приеме факта, че вече са женени? Не бе способен да загърби миналото и да обикне нея. Годеницата му беше мъртва, животът продължаваше, бъдещето беше пред тях. Но можеше и да няма бъдеще, ако враговете му го откриеха. Баща ти няма да възрази, продължи Джулиан. Ще обявим намеренията си след няколко дни. Лара въздъхна примирено, когато той се присъедини към редицата екипажи, излизащи от парка. Не би се противопоставила на плановете му, ако той беше показал, че не му е безразлична. Страстта беше силно чувство, но недостатъчно надеждно, за да свърже двама души за цял живот. Джулиан влезе в алеята и спря двуколката пред внушителния дом на Станхоуп. Скочи долу и заобиколи, за да свали Лара, но тя не го беше изчакала. Довиждане, милорд. Ще дойда да те взема до вечера в 9 часа, да отидем на музикалната вечеринка у Айлсуърд. Сигурна съм, че ще ме боли глава, заяви Лара. Лара, напомни и той, след днешния следобед може да носиш детето ми. Тя го погледна хладно. Съмнявам се. Намери си жена, по-достойна от мене за твоята висока титла. Извини ме, усещам, че главата започва да ме боли. 9 часа, Лара, бъди готова, изрече Джулиан Стон, нетърпящ възражения. Утре ще говоря с баща ти за годежа ни. Тя отметна глава. Пищните тъмни кадрици се свлякоха от кока й, тъй устремно се втурна в къщата. Джулиан се загледа след нея. Тази елегантно облечена млада жена с изправен гръб по нищо не приличаше на оскъдно облечената изкусителна циганка, която беше пленила въображението му, но всичките елегантни дрехи на света не можеха да скрият огнената й природа. Той си спомни с болезнена яснота как непреодолимо го изкушаваха стройното й тяло, изящните й крака и пристегнатите й с нищо гърди. Отчаяно искаше да смъкне външните слоеве изисканост и да оголи необузданата й циганска душа. Качи се в двуколката, взе юздите и подкара по алеята. Не беше имал намерение да се възползва от Лара днес след обед. Не знаеше какво му стана. За мъж, в собствените си очи образец за самообладание, случилото се разтърси из основи целия му, изграден върху съзнанието за дълг, свят. Двама мъже наблюдаваха съсредоточено от затворената си карета, как Джулиан се отдалечава от къщата на Станхоуп. Абсолютно сигурен ли си, че дъщерята на Станхоуп е онази жена, която си видял в циганския лагер? Запита високият, добре облечен мъж с цилиндър. Вторият, който видимо се чувстваше неудобно в униформа на прислужник, кимна енергично. Да, милорд, същата е. Сега носи фини дрехи, но е същото момиче, което настоя, че болният мъж на име Драго е съпруга ти. Виж ти, изсмя се благородникът. Измамили са те. Трябва да е бил Мансфилд и се обзалагам на най-добрия си състезателен кон, че е бил ранен, а не болен. Циганите са го скрили. Мансфилд е имал голям късмет. Искам го мъртъв, крокет, ясно ли е? Той влезе в редовете ни и се превръща в сериозно неудобство. Костваше ми дълго разследване, за да идентифицирам Скорпиона, агента, който проваляше операциите ми, а сега, когато знам, че Мансфилд е този Скорпион, трябва да се отървем от него. Малко му остава да ме демаскира и това не ми харесва. Да, милорд. Оставете го на мене. Няма да е лесно да го хванем натясно. Много е предпазлив. Благородникът потупа брадичката си с пръст и очите му се присвиха замислено. Може би малката циганка държи ключа. Той вече изгуби една жена, към която беше привързан. Ако още една бъде застрашена, може да реши да се откаже от разследването си. Начинанието ни е твърде доходно, за да допуснем един човек да го унищожи. Ами бащата на момичето? Запита Крокет. Няма ли да бъде пречка? Остави Станхоуп на мене, каза благородникът. Ето какво ще направиш. Тропна по тавана с бастуна си и каретата потегли. Вътре благородникът започна шепнешком да излага плана си пред своя помощник. Едно писмо очакваше Джулиан, когато той пристигна в дома си. Фартингейл му каза, че било доставено от някакво улично хлапе, което се кълняло, че не познава човека, който му платил, за да го донесе. Джулиан огледа бележката, после я занесе в кабинета си, за да я прочете.
Съобщението беше формулирано с силни думи. Всъщност, представляваше заплаха. Който и да го беше изпратил, знаеше прекалено много за Джулиан. Листчето, изписано с развлечен почерк, предлагаше на граф Мансфилд, ако му е мил животът и този на една дама, близка до него, незабавно да прекрати разследването си. Джулиан избухна в поток от ругатни. Внушението в бележката беше ясно. Чакала знаеше, че той е скорпиона, знаеше и че малко остава да го демаскира, знаеше и че Лара е циганката, която го е крила. Един нерв заигра на челюстта му. Първата му мисъл беше, че трябва да пази Лара на всяка цена. След това се запита дали Станхоуп е способен да навреди на собствената си дъщеря. Джулиан седна на бюрото си и написа бележка до лорд Рандал, молейки за тайна среща или по време на музикалната вечеринка, на която той ще присъства, или по-късно тази вечер. Прати я по Фартингейл, на когото вярваше безрезервно. След един час Фартингейл се върна с отговора на Рандал. Срещата щеше да се състои на вечеринката. Първата мисъл на Лара беше да каже, че я боли главата. Джулиан бе пристигнал да я вземе за музикалната вечеринка. Но каква полза, той нямаше да приеме не за отговор. Баща и също я тласкаше към съюз Джулиан и тя не таеше особени надежди, че ще успее да го разубеди. От друга страна, никой не можеше да я накара да се омъжи за Джулиан. Не и докато една мъртва жена все още владее любовта му. Той можеше да моли и да увещава колкото си иска, да настоява, че и трябва защита, но само едно истинско обяснение в любов би могло да промени намеренията й. Другото, което я тревожеше, беше фактът, че Джулиан смяташе циганския им брак за невалиден. Е, тази игра е за двама. Ако той отказваше да го признае, тя също не го признаваше и нямаше да се омъжи за него заради причините, които и беше изложил. За нея беше очевидно, че щом той беше открил, че е графска дъщеря, беше се почувствал задължен да се ожени за нея. Освен това работата му я безпокоеше. Тя беше наследила малко от способността на баба си да вижда разни неща и съзираше опасността, обкръжаваща Джулиан. Страхуваше се за живота му. Затова, реши Лара, от нея зависи да се погрижи нищо да не му се случи. С тази мисъл тя се изкъпа и се облече за музикалната вечеринка. Джулиан пристигна точно в 9 часа, великолепно изглеждащ, с син сатенен жакет, сиви панталони, сребриста жилетка и бели чорапи. Лара също видя възхищението в очите му, докато слизаше по стъпалата към хола. Самата тя беше облечена в елегантна рокля от зелен и златист тюл с къси бухнали рукави, прилепнала талия и деколте, което разкриваше предизвикателно много от закръглената горна част на гърдите й. Изглеждаш възхитително, грейна баща й, пристъпвайки напред, за да хване ръката й. Тази вечер всички ще завиждат на Мансфилд. Един притичал от някъде лакей подаде на Джулиан наметката на Лара и той внимателно обви раменете и с нея. Лара усети изгарящата топлина на дланите му, които се задържаха малко повече от необходимото върху плещите й. Вървяха към вратата, когато друга карета спря зад тази на Джулиан. Кой може да е? Запита Станхоуп. Лара почувства как Джулиан замръзва до нея и се почуди дали не очаква неприятности. Вратата на каретата се отвори и оттам излезе лорд Оливър. А, идвам точно на време. Имам да обсъдя нещо важно с вас, Станхоуп. Става дума за законопроекта, който внасяме в парламента. Станхоуп изглеждаше недоволен. Не може ли да почака? Отивам с дъщеря си и Мансфилд на музикалната вечеринка Уайлсуърт. Оливър кимна на Джулиан, после отново обърна вниманието си към Станхоуп. И аз отивам там, но трябва преди това да поговорим. После ще ви откарам с моята кола. Станхоуп явно се колебаеше. Хайде, татко, останете, настоя Лара. По-късно ще се срещнем на вечеринката. Не го задържайте много, лорд Оливър. Няма, милейди, отвърна учтиво Оливър. Лара трепна. Колкото повече се срещаше с този мъж, толкова по-малко го харесваше. У него имаше нещо мазно. Беше прекалено хлъзгав, прекалено самоуверен. И не й харесваше как я гледа, сякаш виждаше през дрехите й. Тя усети напрежението от Джулиан и се запита дали и той не изпитва към Оливър същите чувства като нея. Погледна го изпод тъмните си мигли, но изражението му не издаваше какво мисли. Тя обаче знаеше, че нещо лорд Оливър безпокои Джулиан. «Ще тръгваме ли?» каза кавалерът ти, предлагайки ръката си. «Върви, скъпа, настоя Станхоуп. Аз ще дойда направо там».
Лара хвърли бегъл поглед през рамо към баща си, после излезе заедно Джулиан. Нощта беше влажна и той беше дошъл с затворена карета с кучияш и лакей, застанал отзад. Джулиан е настани вътре и се качи при нея. Изглеждаше загрижен, докато се взираше навън през прозореца. Нещо безпокои ли ви, милорд? Джулиан обърна тъмно синия си поглед към нея и се усмихна. Няма нищо, мила. Нещо лорд Оливър ли те тревожи? Дълга пауза. Може би. Кога ще престанеш да бъдеш толкова потаен? В опасност ли си? Свързано ли е с лорд Оливър? Не настоявай, Лара. И не се безпокой. Ще те защитавам. От кого трябва да ми защитавате, милорд? От баща ти, може би. Не ставай глупав. Иска ми се да не се бъркаш в живота ми. Твърде късно е. Животът ти се преплете с моя, когато ти ме намери на онзи бряг и ме докара във вашия лагер. Една жена загуби живота си заради мене, няма да позволя това да се случи и с друга. Болката на Джулиан беше осезаема и на Лара и дожаля за него. Навярно много беше обичал Даяна. Трагичните обстоятелства около загубата й бяха променили изцяло съдбата му. Сега животът му бе съсредоточен върху това да открие убийца й. Той не искаше да отвори сърцето си за друга любов и тя беше глупачка да мисли, че може да го промени. Пристигнаха в дома на Елсуърт и Джулиан помогна на Лара да слезе от каретата. Един иконом отвори вратата и те се качиха по стълбите към музикалната зала, където бяха наредени столове за гостите. Поканената за тази вечер изпълнителка, пищна италианска певица, стоеше до пианото, готвейки се за първата ария. «Ще ти донеса нещо за пиене», прошепна Джулиан, докато настаняваше Лара на един стол до млада дама в розова органза. Певицата започна рецитала си и Джулиан се отдалечи. Не обичаше опера. От масата с напитки си взе уиски и наля чаша пунш за Лара. Понечи да се отдалечи, когато лорд Рандал се приближи към него. «Виждам, че сме имали една и съща идея», изрече весело Рандал. «Съпругата ми харесва опера, но аз я намирам скучна». «Аз също», усмихна се Джулиан. Рандал се приближи още повече. «Да се видим в градината след 10 минути. Търсете статуята на Венера». Джулиан кимна и Рандал изчезна в тълпата. Джулиан се върна в музикалната стая и подаде чашата на Лара. Тя му се усмихна благодарно и отново насочи вниманието си към певицата, която с високите си тонове едва не проби тъпанчетата на Джулиан. Оглеждайки се внимателно, за да се убеди, че никой не го наблюдава, той се примъкна към вратата. След броени мигове излезе през килера на долния етаж и се озова в градината. Забеляза статуята на Венера да пази един фонтан и побърза към нея. Лорд Рандал беше вече там, седнал на една пейка под сянката на голям чемшир. «Да побързаме, Мансфилд», каза Рандал. «Не бива някой да забележи, че сме излезли едновременно. Научихте ли нещо? Какво знаете за Клеймерит, граф Толивър?» «Толивър ли? Не е точно довереник, но има важни връзки и понякога се виждам с него. Не знае нищо за Скорпиона. Известно му е положението с контрабандата и използва връзките си, за да събира информация. Съгласен е, че загубата на доходи за правителството е заплаха за короната. Кой друг знае за нашето разследване?» запита Джулиан. «Лорд Дънбар, вторият син на херцог Крофърд. Служи при мене почти толкова време, колкото и вие. Ами Станхолп? Той ваш доверен човек ли е?» «Не. Станхолп е активен в парламента, но не знае нищо за разследването ни. Може ли някой от тези тримата да е мозъкът зад контрабандистите?» Рандал се замисли. «Всичко е възможно, но не бих искал да мисля, че някой от тези мъже е предател. Бъдете много внимателен, Мансфилд. Не искаме да обвиним някого несправедливо». Джулиан извади бележката, която беше получил по-рано, и я подаде на Рандал. «Тук е доста тъмно, за да я прочетете, но ще ви кажа какво пише. Предупреждаваме да прекратя разследването. Мога да се справя с заплахата срещу моя живот, но е застрашена и Лейди Лара, дъщерята на лорд Станхолп. Чакала сигурно знае, че тя е жената от циганския лагер, която ми помогна. Господи!» изрече ужасено Рандал. «Не можем да въвличаме още една невинна жертва в разследването. Казахте ми, че дамата ви е спасила живота, като е казала, че сте и съпруг. Доколко сте ангажиран с нея?» Челюстта на Джулиан се стегна. «Възнамерявам да се оженя за нея. Нямах представа, че Лара е дъщеря на граф, когато... с нея. Няма защо да обяснявам,
че съм длъжен да й дам името си. Веднага ви освобождавам от служба, Мансфилд. Ако ви оставя, това може да изложи на опасност живота ви и да попречи на разследването ни. Ползата от вас е съмнителна. Не искам смъртта ви да тежи на съвестта ми. Не мога да оставя това сега, милорд, възрази Джулиан. Още малко остава да разбера кой е чакала. Убеден съм, че мога да защитя себе си и онези, на които държа. Само исках да знаете, че в редовете ни има предател. Дръжте под око и Оливър и Дънбар. Аз ще се погрижа за Станхоуп. Не им давайте никаква полезна информация. Според мен е по-добре да излезете от тази афера още сега. Ще ви потърся пак след няколко дни, отговори Джулиан, нарочно игнорирайки предложението на Рандал. Всеки ден се приближавам все повече до целта. Лара отмести поглед от певицата и огледа залата, търсейки Джулиан. Усети гаделичкане на тила си. Ставаше нещо опасно. Къде беше той? В какво се беше забъркал този път? Без да помисли за собствената си безопасност, тя стана и се измъкна от залата. Джулиан не беше в коридора. Тя слезе по стълбите. Няколко двойки стояха на вратата, водеща към градината, и си вееха за разхлаждане. Нещо в дебнещия мрак привлече вниманието й. Тя не виждаше нищо, не чуваше нищо, освен тишина, но нервните й окончания изпращаха безмълвни предупреждения към мозъка й. Джулиан беше някъде там. Лара мина покрай една двойка, очевидно заета с себе си, и решително тръгна по пътеката към статуята на Венера, изправена до бълбукащ фонтан. Стъпки изхрущяха в пясъка зад нея. Тя се извърна рязко. Нямаше никой. Въображението явно работеше усилено. Тя продължи по пътеката, но спря изведнъж, когато усети някой зад себе си, достатъчно близо, за да почувства дъха му да докосва тила й. Ръка на рамото й. Тя отвори уста и извика. Джулиан и Рандал тъкмо се разделяха, когато един приглушен вик прониза мрака. Какво беше това? Запита остър Рандал. Джулиан някак си усети. Почувства го дълбоко в мозъка на костите си. Нещо се беше случило с Лара. С изкривено от ужас лице се втурна по пътеката към къщата. Натъкна се изведнъж на нея, отпусната на земята, обляна в лунна светлина. Лицето й беше смъртно бледо, струйка кръв се стичаше по челото й. Той се отпусна на колене и взе главата й в скута си, а пръстите му изтриха кръвта от очите й. Лара, чуваш ли ме? О, божичко, Лара, кажи нещо. Какво е станало с нея? Запита Рандал, когато стигна до тях след малко. Точно тогава Лара изстена и отвори очи. Ранена е, изръмжа Джулиан, докосвайки челото й. Ще убия копелето, което е направило това. Какво стана? Запита безсилно Лара. Видя ли кой те нападна? Не. Чух някой зад себе си, но не го видях. Помогнете ми да стана. Много съм добре, милорд, наистина. Джулиан ни помогна да се надигне, а после и да се изправи. Тя се олюля, но бързо си върна равновесието. Джулиан я грабна на ръце. Ще те отведа у вас. Джулиан, чакай, спомних си нещо, каза Лара. Миг преди да припадна, нападателят заговори. Каза, че това е предупреждение за Скорпиона. Какво е имал предвид? Джулиан и Рандал размениха многозначителни погледи над главата й. Това означава, че не бива да излизаш от дома си без мене или без охрана, изръмжа Джулиан. 10. Джулиан дискретно изведе Лара от музикалната вечеринка, без да вдига шум. Заобиколи предната част на къщата, където чакаше каретата му, и пусна Лара да стъпи долу. Но за късмет се натъкнаха на Станхоуп и Оливър, които тъкмо пристигаха. Мансфилд, Лара, приветства ги Станхоуп. Тръгвате ли вече? Лара я заболя глава, каза Джулиан, заставайки пред нея, за да я заслони от погледите на двамата. Челото на Станхоуп се набръчка загрижено. Ще дойда с вас. Няма нужда, възрази Джулиан. Аз ще я изпратя. Глупости, изфуча Станхоуп. Няма да слушам музика, като знам, че Лара не е добре. Обърна се към Оливър. Моля да ме извините, милорд. Трябва да се погрижа за здравето на дъщеря си. Разбира се, съгласи се Оливър. Взря се в Лара остър поглед. Да не сте пострадали, скъпа? Това на челото ви не е ли кръв? Джулиан изруга под нос, когато Станхоуп обърна настрани дъщеря си, за да я види по-добре. Господи, какво е станало? Възкликна Станхоуп. Няма нищо, татко, изрече Лара с слаб глас. Аз паднах.
Джулиан погледна към Толивър, но не можа да прочете нищо по затвореното му изражение. Тогава вниманието му беше привлечено от Лара, която изведнъж се отпусна върху него. Прониза го страх. Можеше да е пострадала по-зле. Трябваше да я отведе от дома и да повика лекар. Грабна я на ръце, настани я в каретата, изскочи вътре след нея. «Чакайте ме», каза Станхолп, бързайки припряно след тях. Вратата едва се беше затворила след него, когато Джулиан почука по покрива и каретата потегли. Лара изстена и отвори очи. «Как стана това?» запита Станхолп. Джулиан усети гнева му и не можеше да го обвинява. И той изпитваше същото. Това не биваше да се случва. «Паднах», каза Лара, преди Джулиан да успее да отговори. Джулиан беше отишъл да донесе нещо за освежаване, а аз имах нужда от чист въздух. Излязох навън да ме подуха малко вятър и се спънах в нещо, когато тръгнах по пътеката към фонтана. Аз трябва да съм си ударила главата в някой камък. Станхолп я погледна скептично. Ти не си непохватна, Лара. Всичко ли ми казваш? Да. Не, обади се Джулиан. Време беше да постави на изпитание предаността на Станхолп към дъщеря му. Лара е била нападната. Нападната ли? Ахна Станхолп. Някой е нападнал дъщеря ми. Как е посмял? Кой беше, Лара? Жив ще го удира. Ще повдигна обвинение. Лара отправи недоволен поглед към Джулиан. Няма нужда да плашиш, татко. Напротив, наложително е, не отстъпваше Джулиан. Той ти е баща. Има право да знае. Станхолп погледна строго към Джулиан. Какво да знам? Изведнъж челото му се проясни и той се усмихна. Хеме, Мансфилд, да не сте се обяснили на дъщеря ми? Щях да говоря с вас утре, милорд. Искам благословията ви да ухажвам дъщеря ви. Възнамерявам да се оженя за нея. Станхолп го изгледа втренчено. Какво ще каже Лара по този въпрос? Не бих настоявал да се омъжи за човек, който е неприятен. Не изпитвам антипатия към лорд Мансфилд, татко, обясни Лара. Но още не съм готова да се омъжа. Ще се венчаем след един месец в параклиса на Торнтън Хол, заяви Джулиан, без да обръща внимание на възражението й. Междувременно Лара не бива никъде да ходи сама. Възнамерявам да наема охрана да я наблюдава, когато не съм на разположение. Станхолп изглеждаше доста объркан. Не разбирам. Защо се нападнали Лара? Защо някой ще иска да й навреди? Очите му се присвиха във внезапно просветление. В какво сте замесен, Мансфилд? Животът на Лара застрашен ли е заради вас? А вие в какво сте замесен, Станхолп? Атакува с въпрос Джулиан. Аз ли? Не съм замесен в нищо, което би могло да навреди на дъщеря ми. А вие можете ли да кажете същото? Не съм сигурен, че одобрявам предложението ви да се сродим. За съжаление, със или без предложение, бъдещето на Лара беше мрачно. Аз съм честен човек, Станхолп. Бих предложил името си на всяка жена, която съм компрометирал. Джулиан. Извика изплашено Лара, зашеметена от думите му. Как смееш? Смея, защото не ми е безразлично какво ще стане с тебе. Я чакайте малко, избухна Станхолп. Дължите ми обяснение. Кога сте компрометирали дъщеря ми? Джулиан разбра, че направи гаф, но нямаше как да го поправи. Понеже не можеше да спомене за циганския лагер, набързо импровизира. А и това беше чистата истина. В деня, когато излязохме на разходка с каретата ми, бяхме видени в... компрометираща ситуация. Не обвинявайте Лара, милорд. Аз ужасно я изложих без нейно съгласие и силно желая да се оженя за нея. Станхолп изглеждаше като поразен от гръм. Господ ми е свидетел, че едва ли мога да откажа след това, което току-що ми признахте. Трябва да отбележа, че съм разочарован и от двама ви, но съм доволен, че Лара ще сключи добър съюз. Каретата спря пред дома на Станхолп. Лакеят отвори вратичката и спусна стъпалцата. Станхолп слезе пръв, след него Джулиан. Когато Лара понечи да го последва, Джулиан я взе на ръце и я понесе по край баща й. Пуснете ме да стъпя, милорд, мога да ходя. Станхолп побърза да отвори вратата и Джулиан внесе Лара вътре. Коя е стаята й? Запита той. Мога да я поема от тук нататък, настоя Станхолп. Покажете ми стаята, изрече рязко Джулиан, докато се качваше по стълбите. Милорд, Джулиан, не съм тежко ранена. Пусни ме да стъпя долу.
Станхоуп отвори една врата и Джулиан влезе в спалнята на Лара. Нейната камериерка, която чакаше господарката и да се прибере, веднага скочи. О, миледи, какво е станало? Джулиан настани Лара в средата на леглото, после издаде резки заповеди към камериерката, сякаш имаше пълното право да го направи. Студена вода и кърпи, излая той, докато приближаваше лампата към леглото. Какво правите? Запита Станхоуп. Опитвам се да разбера дали има нужда от лекар. Станхоуп загледа втренчено как Джулиан прокарва пръсти по моравата цицина на челото на Лара. Наистина, Джулиан, трябва ли да се държиш като тиранин? Оплака се Лара. Само малка цицина е. Май няма нужда да се шие, отбеляза Джулиан, но ще разбере повече веднага, щом тази дяволска камериерка се върне с водата и кърпите. Момичето дойде след миг и постави легена и кърпите на нощната масичка. Джулиан намокри една кърпа и нежно промираната. Лара трепна, но не издаде звук. Кожата е разкъсана, но раната е плитка. Изглежда, че е ударена с камък или нещо твърдо. Кървенето почти спря. Казах ти, че съм добре, настоя Лара. Просто си върви и ме остави сама. Елате, Мансфилд, нареди рязко Станхоуп. Да оставим Лара на камериерката й. Мисля, че е време за едно хубаво бренди. Ще дойда утре, Лара, обеща Джулиан. Не бива да излизаш, докато не уредя денонощна охрана. Деспот, изсъска тя, след като Джулиан излезе подир Станхоуп. Щом се озоваха в кабинета на Станхоуп, Джулиан прие чаша бренди и се отпусна на един стол. Станхоуп избра стол срещу него. Помежду им се възцари притеснено мълчание, защото Станхоуп се загледа намръщено в питието си. После вдигна глава. Дължите ми обяснение, Мансфилд. С дъщеря ми като че ли се познавате доста добре, въпреки че се запознахте едва преди няколко дни. Познавахте ли Лара, преди да ви я представя? Трябва да ми вярвате по този въпрос, Станхоуп, каза Джулиан. Загрижен съм за доброто на дъщеря ви. Никой няма да я нарани. Обявявам го дежа ни в утрешните вестници. Лара като че ли се колебае дали да се омъжи за вас. Тя няма избор. Младият мъж глътна съдържанието на чашата си и се изправи. Трябва да вървя. Има да се свърши много, преди известието да се появи утре във вестниците. Лека нощ, Станхоуп. В опасност ли сте, Мансфилд? Запита рязко домакинът, когато Джулиан посегна към дръжката на вратата. Какви тайни криете от мене? Не мога да обсъждам това сега. Достатъчно е да кажа, че Лара няма да пострада. Но, добави той с застрашителна нотка в гласа, ако разбера, че сте замесен в нещо, което би могло да й навреди, ще отговаряте пред мене. Челото на лорд Станхоуп се сбърчи смаяно, докато Джулиан се сбогуваше. Беше много късно, когато Джулиан се върна в дома си. Отключи си и си отиде право в стаята. Еймс седеше пред огъня и го чакаше. Върви да си лягаш, Еймс, нямам нужда от тебе тази вечер, каза Джулиан. Събуди ме в 7 часа. Чакат ме много ангажименти. Много добре, милорд, отвърна Еймс. Ще кажа да ви приготвя дваната точно за 7 часа. Лека нощ, милорд. Лека нощ, Еймс. Джулиан лежа буден дълго време, размишлявайки над иронията на положението си. За мъж, заклел се никога да не се жени, беше прекалено нетърпелив да направи Лара своя съпруга. Може би го искаше, защото никога досега не беше компрометирал почтена жена и го гризеше вина. С Даяна се бяха любили едва след като бяха избрали дата за сватбата. След смъртта и той беше имал любовници, понякога беше спал с скучаещи съпруги на мъже от своя кръг, които на свой ред издържаха любовници. Но никога не беше вземал невинна девойка, не беше развратил нито една жена от своето съсловие. Преди да срещне Лара, жизнерадостната красавица, която се беше омъжила за него физическа церемония и го беше излъгала за произхода си. Споменът как сладкото тяло на Лара се притиска неговото остана с него чак докато сънят най-накрая го надви. Лара беше в стаята за закуска, когато на следващата сутрин вестникът пристигна. Главата я болеше и ръцете й трепереха, когато взе вестника, за да потърси известието за годежа им. Намери го отпечатано на видно място на втората страница и изстена на глас. Той можеше да обяви годежа им във всеки вестник, издаван в страната, но тя все така отказваше да се омъжи за човек, който не я обича. Джулиан пристигна точно в 10 часа.
Лорд Станхоуп беше вече излязъл, а Лара се готвеше да отиде на езда в парка въпреки предупрежденията на баща си, че не бива да излиза сама. Джулиан забеляза, че е в костюм за езда и едва не подскочи до тавана. Къде отиваш? Тя вдигна брадичка. На езда. Не бива да излизаш от къщата сама. Баща ти не го ли е грижа за тебе? Не замесвай татко в това. Каза ми да не излизам сама, но не виждам как може ездата в парка да е опасна, след като ме придружава лакей. Не си в циганския лагер, възрази Джулиан. Хвана я за раменета и я разтърси доста силно, а после я притисна към себе си. Глупаче такова. Това е Лондон. Вече те нападнаха. Какво да направя, за да те убедя да приемеш сериозно предупрежденията ми? Не виждам никаква опасност, повтори тя. Тя е навсякъде около тебе. Не, около тебе е. Аз съм само залог в тайните ти афери. Най-доброто, което можеш да направиш, за да ми осигуриш безопасност, е да стоиш настрана от мене. Щом загубиш интерес към мене, опасността ще умре от само себе си. Джулиан не беше убеден, че решението е толкова просто. Или може би не искаше да го види така ясно, както го виждаше тя. Ако толкова ти се язди, ще дойда с тебе. Днес дойдох с коня. Хайде! С явно нежелание Лара взе къмшика си за езда и излезе първа от стаята. Двамата се качиха на седлата и тръгнаха ходом към улицата. Щом навлязоха в парка, Джулиан разбра, че е допуснал грешка. Имаше твърде много хора и Лара ставаше прекалено очевидна мишена, ако някой поискаше да я нарани. Ледена тръпка мина по гръбнака му. Макар да не видя никой, който би искал да й направи нещо лошо, той имаше неясното усещане, че ги наблюдават. Лара тръгна по пътеката за ездачи и Джулиан я последва, застанал на штрек. Пистолетът, който винаги носеше, беше затъкнат удобно в колана му, а късата кама, която беше пъхнал в ботуша си в последната минута, тежеше успокояващо на крака му. «Прекрасно е да излезеш и да яздиш», каза Лара. «Липсата на свобода в Лондон ме кара да копнея за провинцията. Яздех всеки ден в провинциалното ни имение в Кент. И животът ми е прост». Когато съм с Рамона и Пиетро. Лондон си има своето обаяние, но човек трябва да внимава, когато излиза навън. Затова съм толкова строг сема. Знам какви опасности дебнат нищо не подозиращите невинни хора. Пътеката за ездачи навлезе в гориста местност. Движението намаля, двамата срещаха само отделни ездачи и напрежението на Джулиан нарасна. Ще стигна първа до края на гората, подхвърли Лара през Рамо, докато пришпорваше коня си в галоп. Внезапен страх го прониза. Не, спри. Ветрецът може би беше подхванал думите му и ги беше отнесъл, защото тя не го послуша. Лара препусна напред. Шапката й отлетя, фибите изхвръкнаха, освобождавайки копринената завеса на къдравата черна коса. Смехът й долетя до него, когато той плесна леко с къмшика си хълбука на коня и препусна след нея. Да не е полудяла? Или дивата циганска кръв у нея е взела връх, надмогвайки леди Лара? Догони я на края на гората. Тя вече беше слязла и стоеше в очакване. Той скочи на земята и я дръпна грубо към себе си. Никога повече не го прави. Не те виждах прекалено дълго. Не можеш да ме наблюдаваш 24 часа на ден, възрази тя. Защо според тебе искам да се оженим? Надявах се на повече, отвърнала развъздишка. Джулиан не разбра думите й, но устните й изглеждаха така приканващи, че той не можа да намери сили да я помоли да повтори. Изведнъж разбра, че не може да устои на примамващите сладки червени устни и сведе уста към нейната. Но само едно вкусване не беше достатъчно. Целувката му стана по-дълбока, той я притисна още по-силно до себе си, езикът му навлезе дълбоко в устата й, за да вкуси сладкия й аромат. Зацелува я още по-трескаво. Прокара ръце по гърба и ханши, обхвана седалището и я притисна към себе си, карайки я да усети почти болезнената му ерекция. Лара прекъсна целувката и вдигна поглед към него с огромни, блеснали очи. Джулиан? Аз? Не, не казвай нищо. Положи я на земята, подлагайки внимателно ръце под тялото й. Изведнъж светът около тях експлодира. Нещо горещо опърли ухото му. Отне му само един кратък миг, за да разбере, че някой стреля по тях и инстинктивно покри Лара с тялото си. Втори куршум свистя по край главата му. Той стисна здраво Лара и се изтърколи заедно с нея зад едно дърво, а после я изправи и я притисна към твърдото стъбло. Какво има? Какво стана? Запита Лара.
Стреля ли някой? Точно така, изръмжа Джулиан. Сега разбираш ли защо не искам да излизаш сама? Куршумът без съмнение е бил за тебе, осмели се Лара. Може би, допусна Джулиан. А може би не. Няма нужда да казвам, Лондон става твърде опасен. Лара потръпна. Откакто беше срещнала Джулиан, животът ѝ доста се бе усложнил. Рамона предсказа опасност, но Лара не си и беше помислила, че може да стане истинска мишена. Джулиан водеше потаен живот и заради това опасността я следваше по петите. Изстрелите бяха секнали. Тя погледна към Джулиан, за да го пита дали мисли, че стрелецът си е отишъл, и изненадана видя кръв да се стича отстрани по врата му. Джулиан, ранен си. Куршумът ми отраска ухото. Вече не тече кръв. Не се тревожи, Лара, няма нищо. Тя надникна над рамото му към откритото пространство, където се бяха целували преди броени мигове. Мислиш ли, че стрелецът си е отишъл? Стой тук, смятам да разбера. Извади пистолета от колана си и излезе иззад дървото. Джулиан, не, не се показвай. Той не обърна внимание на предупреждението и излезе на открито. Внимавай. Изсъска Лара. Нищо не помръдваше в зловещата тишина. Всичко е наред, викна Джулиан към нея, докато прибираше пистолета в колана си. Отишъл си е. Можеш да излизаш. Лара се огледа предпазливо и отиде при него. Да се махаме, каза Джулиан. Конете избягаха от първия изстрел, но се съмнявам, че да отишли далече. Джулиан свирна и жребецът му послушно дотърча от гората. Конят на Лара го следваше плътно. Джулиан ни помогна да се качи и сам се метна на седлото. През гората ще яздя пръв, каза той. Стой точно зад мене. Изстрелите дойдоха тъкмо от гората, така че който и да е стрелял, вероятно е някъде пред нас. Ще яздя до тебе, възрази Лара. Лицето му се вкорави. Направи каквото ти казвам, Лара. Тя въздъхна и се подчини, макар че повече се озърташе през рамо, отколкото да гледа пътя пред себе си. Мисълта, че някой иска смъртта на Джулиан, я караше да се чувства дори физически зле. Върнаха се по същия път. Сега по пътеката за езда имаше повече хора и Лара си позволи да диша по-свободно. Повече хора означаваше по-голяма безопасност. Излязоха от парка и се върнаха в дома на Станхолп. Един коняр изтича, за да помогне на Лара да слезе и да се погрижи за конете. Оставете моя кон, нареди Джулиан, докато хващаше Лара за ръката и я повеждаше нагоре по стълбите. Тръгвам си веднага. Джулиан, протестира тя. Сега сме в безопасност. Няма причина да бързаш. Не вярвам на никого, отвърна рязко Джулиан. За тебе вече не е безопасно в Лондон. Лара се взря в него. Преувеличаваш. Тук съм в пълна безопасност, статко. Вече не си. Ще те заведа на място, където съм сигурен, че ще бъдеш в безопасност. Къде ще ме водиш? Опълчи се Лара. Събери си нещата, ще останеш там може би за по-дълго време. Аз отивам у дома да си взема багаж и да кажа да приготвят каретата ми. Вратата се отвори и Джулиан преведе Лара по край иконома. Това е всичко, Дживърс, кимна тя, докато сваляше ръкавиците си. Обърна се към Джулиан в мига, когато икономът се скри. Ела в кухнята. Трябва да се погрижа за ухото ти. Много добре, Лара, изрече покровителствено Джулиан. Заминаваме след час. Тя зае воинствена поза. Никъде не отивам с вас, милорд. Джулиан стисна зъби. Аз съм на друго мнение, милейди. Какво ще кажа на татко? Остави му бележка. Кажи му, че заминаваш с мене. Не казвай къде да ни търси. Как така? Дори не знам къде отивам. Какво ще си помисли татко? Не мога просто да изчезна без обяснение. Все ми е едно какво ще си помисли. Ще обясняваме, когато се върнем. Лара никога не беше виждала Джулиан толкова сериозен, толкова непреклонен. Наистина ли смяташ, че съм в опасност? Не спори, Лара. Върви горе и си приготви нещата. Ако не си готова след един час, ще те отведа със или без багажа ти. Хвана я за раменете и я целуна здраво. После я отдели от себе си. Върви. Лара тръгна нагоре по стълбите, спирайки по средата, за да погледне през рамо към Джулиан. Той говореше сериозно с Дживърс, който се беше появил като подаден знак, за да му отвори вратата. Разбирам, милорд, изрече Дживърс с леко повдигане на веждата. Не бива да пускам никого тук, докато не се върнете. И трябва да кажа на лорд Станхолп,
че вие с Лейди Лара заминавате задълго. Точно така, каза Джулиан. Това ли е всичко, милорд? Мога ли да съобщя на лорд Станхолп къде отивате? Не, не можете, Дживърс. Само му дайте бележката ми. Вярвам, Лейди Лара сега също му пише бележка. Джулиан стигна в дома си без инциденти. Фартингейл отвори вратата и той влезе вътре. Кажи на Еймс да ми приготви една чанта, Фартингейл, нареди Джулиан. Никакви елегантни дрехи, само прости панталони и жакети. Искам каретата и кучияшът да бъдат отпред след един час. И помоли готвачката да приготви някакво солидно ядене за изпът. За двама души. Мога ли да запитам колко време няма да ви има, милорд? Нямам представа, Фартингейл. Лейди Ема у дома ли си е? Не, милорд. Но Лейди Аманда е в малката приемна. Джулиан се намръщи. Какво прави Ема навън сама? А и Аманда да бродира на Гергев. Добър ден, Лейло Аманда. Тя вдигна поглед и се усмихна. Добър ден, Джулиан. Прелестен ден, нали? Зависи от гледната точка. Къде е Ема? Излезе на езда в парка Сонзи Мил Виконт Блейкли. Подяволите! Никой ли не се подчинява на нареждания? Казах и да стои на страна от Блейкли. Ти като че ли ги покровителстваш? Мислех, че ще разбереш възраженията ми срещу Блейкли и ще отклониш вниманието на Ема от него. Блейкли не е мъж за нея. Ръката на Аманда се вдигна към гърдите й. Господи, Джулиан, знаеш колко е решителна Ема. Твърдоглава, искаш да кажеш, измърмори той. Не мога да я чакам, Лейло Аманда. Заминавам след един час. Искам да. Думите му бяха заглушени от шум в коридора. Джулиан отвори вратата и надникна навън. Сърцето му падна в петите, когато видя бледата, разрошена Ема да се опира тежко на ръката на Блейкли. Джулиан изскочи в фоайето, взирайки се свирепо в Блейкли. Подяволите! Какво си направил на Ема? Роди нищо не ми е направил, защити го Ема. Спаси ми живота! Джулиан застина. Какво искаш да кажеш? Някой стреля по нея, обясни Блейкли. Видях нещо да проблясва. Забелязах някакво дуло да се подава иззад едно дърво и я бутнах от коня. Куршумът мина на инчове от нея. Какво, подяволите, става тук, Мансфилд? Имам сериозно подозрение, че това необяснимо нападение е свързано с тебе. Джулиан изглеждаше зашеметен. Цялото му семейство ли беше станало мишена на някакъв луд? Не можеше да допусне това да продължава. Трябваше веднага да се направи нещо. Добре ли си, Ема, скъпа? Аманда беше последвала Джулиан в коридора. Много съм добре, Лейло, каза Ема с треперещ глас. Малко понатъртена, може би, но иначе нищо ми няма. Отправи обожаващ поглед към Блейкли. Благодарение на Руди. Качи се в стаята си и кажи на камериерката да ти приготви една чанта. И една за нея. Веднага заминаваш за Шотландия. Ще я придружиш ли, Лейло Аманда? О, господи, не, изрече ужасена Аманда. Не мога да тръгна на такъв дълъг път на моята възраст. Тя потръпна. Не обичам планините. Твърде диви са за мене, а и онези свирепи шотландци ме плашат. Не знам как издържа Синджан. Джулиан кимна енергично. Много добре. Камериерката на Ема ще й бъде компаньонка. Никъде не отивам, Джулиан, протестира Ема. За какво е всичко това? Защо някой се опитва да ми навреди? Да, Мансфилд, каза Блейкли. Мисля, че дължиш обяснение на Ема. Джулиан не виждаше друг изход. Беше крил от семейството си, че е правителствен агент, но сега, когато чакала го беше идентифицирал, се налагаше любимите му хора да знаят каква опасност ги заплашва. И предполагаше, че няма да навреди, ако осведоми Блейкли, защото той беше спасил живота на сестра му. Ема, животът ти е в опасност, защото някой иска да унищожи мен, призна Джулиан. Нали разбирате, днес някой се опита да ни убие с Лейди Лара. Лейди Лара. Изрече ужасено Ема. Защо Лейди Лара? Защото се каня да се оженя за нея след един месец. Известието за годежа ни трябва да е излязло в сутрешния вестник. Днес не съм чела вестника, каза Ема. Защо не знам нищо за плановете ти? Защо съм последната, която научава? Права си, разбира се, призна Джулиан. Точно тази вечер щях да го обсъдя с тебе, но плановете се промениха. Отвеждам Лара, а ти отиваш в Шотландия. Кажи на Синджан, че ще се свържа с него, ако потрябва. Ще узная ли най-накрая в какво си се забъркал, Джулиан?
Аз съм правителствен агент, Ема. Сега задачата ми е да разкрия човека зад една група контрабандисти. Вярвам, че той е убиецът на Даяна. Лейла Аманда се отпусна на едно канапе и потърси ароматните си соли. О, господи! Ема пребледня. Джулиан, мислех, че Даяна е починала в злополука с карета. Не беше злополука, Ема, скъпа. Трябваше аз да бъда в каретата тогава, не Даяна. Тя умря вместо мене. Не спомена за детето. Просто не можеше да го изрече. О, Джулиан, това е ужасно, изрече съчувствено Ема. Но защо някой ще иска да убие мен? За да ме накара да се откажа от разследването, разкри Джулиан. Получих заплаха, че любимите ми хора ще пострадат, ако продължа да се ровя. Лондон вече не е безопасно място за тебе и Лара. Не спори, Ема, заминаваш за Гленмур и край. Ще бъда щастлив да придружа Лейди Ема до Гленмур, предложи Блейкли. Крайно време е да пошегувам на син Джан. Напълно съм способен да придружавам сестра си, възрази Джулиан. Но никой няма да бди за безопасността и като мене, настоя Блейкли. Помисли, Мансфилд. Ще защитавам Ема с цената на живота си. Джулиан се разкъсваше от колебания. Познаваше репутацията на Блейкли, но този разпасан младеж наистина изглеждаше необикновено привързан към Ема и той не беше чувал никакви клюки за Блейкли, откакто се беше върнал в Лондон. Трябваше да изведе Лара от града, а не можеше да бъде на две места едновременно. Хайде, Мансфилд, знаеш, че съм най-добрият ти избор. Ще се погрижа Ема да стигне благополучно в Гленмур. Да, Джулиан, послушай Руди. Ако трябва да замина, нека той да ме придружи, щом ти не можеш. Много добре, но искам да заминете до един час. Ще уредя карета и шестима ездачи придружители, поверявам ти сестра си, Блейкли. Ако разбера, че става нещо нередно, кълна се, ще усетиш острието ми. Няма да съжалявате, милорд, закле се Блейкли. Хвана ръцете на Ема. Ще си приготвя чантата и идвам до един час. И излезе. Благодаря ти, Джулиан. Каза Ема. Чувствам се в безопасност с Руди. Надявам се, че не допускам грешка, измърмори Джулиан. Ема тръгна да се качва по стълбите, но спря. Джулиан, обичаш ли Лейди Лара? За това ли се жениш за нея? Джулиан се намръщи. Любов ли? Лара не му беше безразлична. Желаеше я така отчаяно, че се очудваше на себе си. Не можеше да държи ръцете си далече от нея. Тя се целуваше божествено, а страстта й. Джулиан, отговори ми. Обичаш ли Лара? Това са глупости, Ема. Не е нужно един мъж да обича една жена, за да иска да я защитава. Много бях привързан към Даяна. Не мисля, че мога отново да изпитвам такива чувства. Ема му отправи многозначителна усмивка. Според мен е прекалено силно протестираш, скъпи ми братко. И продължи нагоре по стълбите, оставяйки Джулиан да гледа онемял след нея. Аманда стана, олюлявайки се, от канапето. Ще внимаваш, нали, Джулиан? Толкова се тревожа за тебе. Потръпна деликатно. Само като си помисля, че си се излагал на опасност толкова много години. Не се притеснявай, Лелю, каза Джулиан. Може би ще бъде най-добре да отидеш в Торнтън Хол, докато ни няма. Ще бъда съкрушен, ако ти се случи нещо. Щом казваш, съгласи се Аманда. Веднага ще се приготвя. Къщата закипя от подготовка за евакуация. Когато Блейкли се върна с пътна чанта и облекло, Ема беше готова за тръгване. Джулиан беше осигурил шестима едри лакеи за придружители и я изпрати с последни съвети към Блейкли. Лейла Аманда замина с каретата скоро след това заедно с камериерката си и подходящ ескорт за краткото пътуване. Джулиан тръгна последен. Преди да напусне къщата, нахвърля кратка обяснителна бележка до лорд Рандал, която Фартингейл трябваше да предаде, след като той замине. В мига, когато Джулиан я остави, Лара написа бележка до баща си, молейки го да си дойде веднага. Когато обаче лакеят пристигна в парламента, не го пуснаха при лорд Станхолп, докато парламентът не закри заседанието за деня. Докато Лара опаковаше нещата си, един лакей чакаше в преддверието. Джулиан пристигна много преди лорд Станхолп и въздъхвайки със съжаление, Лара се качи в каретата, без баща и да знае какво е станало с нея или къде да я намери. 11. Каретата изтрополи по моста и Лондон остана назад. Лара се сви на възглавниците, мъчейки се да гледа навсякъде другаде, само не и към решителния мъж, седящ срещу нея.
Едва когато вонята на Темза вече не се усещаше, тя се осмели да му проговори. Къде ме водиш? А, значи имаш език, пошегува се Джулиан. Смятам да ти покажа и колко е остър, ако не отговориш на въпроса ми, отвърна тя кисело. Наистина, Джулиан, мислиш ли, че това безразсъдно бягство от града е необходимо? Тревожа се за татко. Остави му бележка, нали? Да, но това няма да го успокои. Надявам се да знаеш какво правиш. Лондон не е добро място за нас в момента. Водя те там, където ще бъдеш в безопасност. И къде точно? Ще оставим каретата в следващия хан за смяна и ще я пратим заедно с кочияша обратно в Лондон, продължи той. Обикновена карета ще ни отведе до мястото. Много си таинствен. Знаеш ли къде да намерим Рамона и Пиетро? Тя го изгледа изумено. Разбира се. По това време на годината винаги отиват на едно и също място. В имението на татко в Кент. Казал им е, че винаги могат да лагеруват там през зимните месеци. Той се грижи да имат достатъчно храна и топли дрехи, за да изкарат студения сезон. Отправи му замислен поглед. Защо? Смятам, че ще бъдеш в безопасност при Рамона и Пиетро. Враговете ми няма да се сетят да те търсят там. А ти? Къде ще бъдеш в безопасност? И аз ще бъда там. За известно време. Искам чакала да сметне, че съм се отказал от разследването, щом вече знаят самоличността ми. Наистина ли си се отказал? Запита Лара, зашеметена от новините. Не изглеждаше да е човек, който лесно се отказва от каквото и да било, още повече пък да остави убиеца на любимата си безнаказан. Джулиан помрачня като облак. Не и докато има дъх в това тяло. Мъжът, виновен за смъртта на Даяна, ще бъде обесен заради престъплението си. Сърцето на Лара беше съкрушено. Ето ти ново доказателство, че Джулиан никога не би могъл да я обикне така, както е обичал Даяна. Толкова свирепо изражение и разгорещени думи. Тя не каза нищо. Какво можеше да отговори на непоклатимата преданост на Джулиан към мъртвата му годеница? Каретата спря. Той отдръпна завеската и надникна през прозореца. Пристигнахме. Отвори вратата. Кочияшът спусна стъпалцата. Джулиан излезе пръв и помогна на Лара да слезе. Тя го изчака да вземе чантите и да поговори с кочияша. Той се върна след малко и я въведе в хана. Чакай тук, докато разбера дали е дошла каретата, която поръчах, каза Джулиан. Наистина се тревожиш, нали? Познавам чакала, Лара, знам на какво е способен. Вървя по петите му повече от 2 години. Ще го хвана, закле се той. Няма да допусна да вземе още една невинна жертва. Лара се топлеше пред огнището, докато Джулиан говореше с ханджията. Едни пари смениха притежателя си. Всичко е наред, каза той, когато се върна при нея. Ето, докарват каретата. Надвечер ще стигнем в хана Трите пера. Изведе я навън, помогна и да се качи в наемната карета и се покатери на мястото на кочияша. Леко плясване на юздите накара конете да потеглят с бърз ход. С сумръка се спусна и влажна мъгла, която накара Лара да закопнее за уютна стая с огън. Тогава тя видя светлините на хана Трите пера да блещукат в далечината и духът ѝ се ободри. Предположи, че Джулиан е въоръжен, но страхът да не ги спрат разбойници я вцепеняваше. Провинциалните пътища не бяха безопасни нощем. Скоро ще се настаниш в топла стая, обеща Джулиан. Винаги съм намирал, че храната в Трите пера е добра. Вгледа се в лицето й, когато тя не реагира. Добре ли си? Не си казала и 2 думи, откакто сменихме каретата. Още се опитвам да възприема факта, че някой иска да ме убие. Не ми харесва идеята да бягаме от Лондон като крадци в нощта. Знам какво правя, Лара. Предполагам, изрече тя с тон, издаващ съмнение. Просто животът ми беше толкова прост, преди. Преди да вляза в него ли? Запита той мрачно. Ти го каза. Джулиан отведе конете в двора и спря каретата. Един коняр дотича, за да се заеме с тях. Джулиан слезе и извади чантите им от задната част на каретата. После бръкна в джоба си за дребни монети. Почисти конете и им дай овес, каза той, като подхвърли монетата на мъжа. Колата да бъде впрегната и докарана отпред в 7 часа утре сутрин. Да, милорд, отговори човекът. Един момък изскочи отвътре и пое чантите им, докато Джулиан въвеждаше Лара в хана. Общото помещение беше шумно и препълнено с пътници и местни хора, които сладко хапваха и пиваха.
Лара нахлупи качулката на наметката си, но скоро разбра, че не е необходимо, защото никой не обръщаше особено внимание на новодошлите. Застана на страна, докато Джулиан уреждаше стай, баня и храна. Качиха се заедно по стълбите, последвани от момъка с чантите. Джулиан спря пред вратата на стаята и пъхна ключа в ключалката. Отвори вратата и въведе Лара вътре. Момъкът внесе чантите и ми протегна ръка. Джулиан намери друга монета и момъкът си тръгна усмихнат. «Това твоята стая ли е или моята?» запита Лара. «Нашата стая», отговори Джулиан. Видя колко е пълен ханът. Това беше последната свободна стая. Лара замря. Не смееше да дели стая Джулиан. Прекалено би било да иска това от нея. Не беше престанала да го смята за своя съпруг, не беше престанала и да си спомня как любенето му караше кръвта и да пее във вените и да кара тялото и да се рее във висините. Гласът ти беше тих, но категоричен. Не. Ще трябва да спиш другаде. Развеселена усмивка повдигна ъгълчето на устата му. Сгодени сме, Лара. Все едно сме женени. Така ли е? Предизвика го тя. Няма да си тръгна, скъпа, закле се Джулиан. Лара отвори уста, за да протестира, но едно почукване на вратата й попречи. Джулиан отвори и пропусна в стаята двама яки момци, които носеха голяма дървена вана. Оставиха я пред огнището и стъкнаха огън. След броени минути процесия от слугини с кофи гореща и студена вода се зададе от към коридора. Изчакайте 2 часа, преди да ни донесете яденето, нареди Джулиан на последната жена, преди тя да излезе. Да, милорд, отвърна напереното момиче, хвърляйки кокетлив поглед към него над голото си рамо, докато затваряше вратата зад себе си. Ти си първа, каза той, сочейки към димящата вана. Лара му обърна гръб. Мисля да се откажа от банята, докато не стигнем там, където отиваме. От какво се страхуваш, Лара? Тя изфуча. Разбира се, че не от тебе. Джулиан се засмя и започна да се съблича. Не знам за тебе, но тази вода ми изглежда много хубава, за да я похабяваме. Сигурна ли си, че не искаш да влезеш първа? Лара погледна димящата вана с купнеж. След влажната мъгла, която трябваше да понесе, банята щеше да бъде истински рай. Е, добре, но искам да излезеш, докато се къпя. Ами, как ли пък не, измърмори той. Да ти помогна ли да се съблечеш? Той се приближи към нея отзад и свали на металото й. Тя почувства топлината на ръцете му по гърба си и протестът й замря в гърлото. Докосването му накара тръпка на възбуда да пробяга по гръбнака й. Бузите й пламнаха, кожата й изведнъж вече не можеше да побира тялото й. Тя понечи да се дръпне от него, преди да попадне в мрежата на съблазънта му, но той рязко я обърна към себе си и я привлече в прегръдките си. Липсваше ми, изрече той с глас, предрезгавял от купнеж. Лара опря ръце в гърдите му и го задържа на разстояние. За тебе аз съм просто заместител на Даяна, Джулиан. Нищо повече от топло тяло. Няма да позволя да ме унизиш отново. Той притисна борещото се тяло към себе си. Целият беше горещ и твърд. Мъжествеността му се раздвижи срещу слабините й. Не замесвай Даяна. Защо? Тя е напълно жива в сърцето ти. Дотам, че рискуваш живота си, за да отмъстиш за смъртта й. Не искам да бъда заместител на друга жена. Мислеше ли, че съм Даяна, когато се любехме? Някога била ли съм за тебе нещо повече от циганска метреса, недостойна за името ти? Думите й накараха Джулиан да се замисли. Лара наистина означаваше нещо за него. Просто не можеше да разбере какво. Ако от самото начало беше узнал коя е, може би щеше. Какво? Щеше ли да направи нещо по-различно? Желаеше я още от първия миг, когато усети присъствието й. Трябваше да ми кажеш, че си дъщеря на лорд Станхолп, изрече той огорчено. Смятах, че си просто една млада циганка, която ми спаси живота, като каза, че съм и съпруг. Искам да се оженя за тебе, пара, това нищо ли не означава? Това е гласът на твоята чест. Честта е нещо хубаво, но аз имам нужда не само от законен съпруг. Ами това? Запита Джулиан, докато прокарваше пръсти през косата и повдигаше главата й. Ами страстта. Тя е нещо, което имаме в изобилие. Целуна я, вдъхвайки сладкия й аромат, наслаждавайки се на сатенената гладкост на пищните й устни, на мекотата на гъвкавото й тяло, интимно притиснато до неговото. Целувката му стана по-дълбока. Прекалено много са дрехите помежду им, реши той и трескаво разкопча корсажа й.
Ръката му се плъзна по гладката гола плът, но това още не беше достатъчно. Да те измъкнем от тези дрехи, прошепна той срещу устните й. Не, престани, страстта не е достатъчна. Искаш ме, Лара. Знам го, истина е. Устата му отново се впи в нейната. Той погълна протеста й, докато ръката му се движеше неотклонно към набъбналите връхчета на гърдите й. Усети ги да се втвърдяват под дланта му из стена. Увлече я в дълбоката и ненаситна игра на устните, докато притискаше хълбоците си към мястото, където се съединяваха бедрата й. Когато най-накрая освободи устата й, тя отстъпи и го изгледа гневно. Яростни искри блестяха в тъмните й очи, но това не го накара да я желае по-малко. Напротив, гневът й разпали още повече страстта му. Лара сви пръсти в юмрук и се прицели в скулата му. Той с лекота блокира удара и изви ръката й зад гърба й. Тогава започна отново да я целува, вкусвайки гнева и още нещо, дълбоко възбуждащо. Тя изстена. Устните му бяха твърди, причиняваха и болка, езикът му навлизаше с решимост, която отнемаше волята й за съпротива. Тогава изведнъж устата му омекна, натискът отслабна. Може би заради стона й, или защото тялото й се притискаше силно срещу неговото, но каквато и да беше причината, страстта й внезапно пламна и се разгоря. Когато устата му плени още по-решително нейната, тя засмука езика му в устата си и го задържа пленен там. Той рязко пусна китката и с две ръце освободи гърдите й от корсажа и ризата. Лара избягваше корсетите. Не можеше да се принуди да облече такова нещо, след като се беше наслаждавала на свободата на циганските дрехи. Той я задържа до себе си, без да отпуска главата й, и я обърна така, че да може да достига всяка част от устата й. Ръцете му мачкаха гърдите й, обхождаха извивката на ханша й. Когато купнежът я отслаби така, че не можеше повече да се съпротивлява, той я освободи от полите й. Последва гиризата и тя остана гола, с изключение на обувките и копринените чорапи, вързани с фини панделки на бедрата й. Лара сграбчи ръцете му. Отчаяна жажда я накара да посегне нагоре и да вплете пръсти в косата му, да го задържи здраво притиснат до нея. Жаждата за този възбуждащ мъж бе по-силна от волята й. Лара го вкусваше, отвръщаше му скупнеж, също така суров и неуправляем като неговия. Тогава ръцете му се спуснаха между телата им и тя го усети как разкопчава панталоните си. Пое си дъх на пресеколки, когато той я вдигна към себе си и пъхна ръка между бедрата й. Ръката му излезе, блестейки от влага. Готова си за мене, скъпа, изстена той тихо. Тогава плавно навлезе в нея, плъзвайки се във влажната и копринена цепнатина. Един тласък нагоре го намести удобно в нейната топлина. Тя си пое остро дъх и го прие още по-навътре. Пое го надълбоко, още по-дълбоко, охотно изпълнявайки рязката му команда да обвие краката си около кръста му и да отвръща на мощните му тласъци. Напорът му ставаше все по-силен, почти яростен, докато той влизаше и излизаше с неотслабваща мощ. Краката му, ръцете му, цялото му тяло се разтърсваше от силата на желанието му. Леглото, изпъшка той, залитайки напред. Лара хвърли поглед през рамо, видя, че бяха стигнали до леглото, и усети как пада назад. Джулиан я последва и падането им го накара да се забие в нея с такава сила, че и двамата изпъшкаха и извикаха. Дъхът му стържеше в ухото, докато тласъците му ставаха все по-силни и по-бързи. Стори се, че вече е изпитала върховното блаженство последния път, когато той се беше любил с нея, но споменът за онзи миг бледнееше в сравнение с невероятния, зашеметяващ оргазъм, който я разтърсваше сега, разтрушавайки тялото и на милиони нажежени до бяло късчета, едно от друго по-ярки. Тя усети как той подхваща ханша и я повдига към себе си, за да поеме тласъците му. Почувства как устата му засмуква зърното й. Тогава го чу да изревава до ухото и усети изблик на невероятна горещина да облива утробата й. Когато той се отпусна върху нея, тя прие тежестта на тялото му и го задържа плътно до себе си. Лара се свестяваше полека. Отвори очи и видя Джулиан да се взира в нея. Очите му бяха тъмни и настоятелни, притесняващо напрегнати. Като че ли се опитваше да намери смисъла на това, което току-що се беше случило помежду им. Собствените й мисли бяха съвършено ясни. Ужасно беше да изпитва такава могъща жажда към мъж, който никога нямаше да я обича. Прости ми, че не се сдържах, каза Джулиан, отмествайки се от нея. Исках да го направя бавно, да те вкусвам като хубаво вино. Само ме остави да си поема дъх и ще го направим вече както трябва.
Лара го загледа със сънени очи как сваля пълтото и жакета и как разкопчава ризата си. Сериозно се съмняваше, че ще преживее още един негов страстен набег. Ваната ще изстине, протестира тя слабо. Нека. Той хвърли на страна ризата и смъкна панталоните. Тя се втренчи в него, смаяна от това, че постройното му тяло има толкова много мускули. Нито унция излишна плътна, нито едно място по това тяло. Раменете му бяха широки, гърдите, маса от мускули, цялата му фигура, чак до изящните му крака, издаваше благородния му произход. Обувките му тупнаха на пода една след друга. Той се измъкна от панталоните, събувайки и чорапите си заедно с тях. Като го видя да се извисява така над нея, тя не можа да отмести очи от него. Обичаше този мъж, разбра стресната. Обичаше го прекалено много, за да се омъжи за него. Да обича Джулиан с слаба надежда да бъде обикната в замяна, това в крайна сметка щеше да я унищожи. Джулиан се приближи към ваната, намокри една кърпа и се върна при леглото. Тя протестира слабо, когато той разтвори краката и изми остатъците от семето си. После изми и себе си и се отпусна на леглото, а горещия му поглед се изливаше върху нея като топъл мед. Докосна гърдите й, после сведе глава, за да ги засмуче. Един стон се изтръгна от гърлото и излезе от устата й като лека експлозия, когато устните му се спуснаха надолу, по корема и до ръба на чорапите. Той развърза едната панделка с уста и започна да проправя пътека от целувки по крака й, полека навивайки чорапа надолу. Повтори това и на другия й крак. Тялото й плъмтеше. Тя се изви към него, когато устата му тръгна нагоре, към триъгълника, скрит между краката й. Джулиан? Да, скъпа. Това не. Не бива. Той зарови лице между краката й и я докосна с език. Тя сграбчи чершафа и се изви срещу него. Той вдигна глава и я дари с опустошителна усмивка. Какво не бива да правим, скъпа? Устата му се върна към нежната плът между краката й. Умът на Лара се изключи. Не можеше да мисли за нищо друго, освен за жадната уста на Джулиан, която я похищаваше. Езикът му се отдързости, пъхна се във влажната ножница на нейната женственост с дълго, възбуждащо движение и разумът и излетя през прозореца. Какво ме питаше? Не мога да мисля, като... О, Божичко, убиваш ме. Не мисли. Искам да те чувствам как трепериш под устата ми, искам да вкуся страстта ти. Еротичните му думи разпалиха пламъка у нея и тя се заизвива безпаметно под безмилостните му уста език. Дъхът й отекваше шумно в очаквателната тишина, докато той я отвеждаше все по-високо и по-високо, а тялото й, напрегнато, набъбващо, се домогваше все по-близо до освобождението, което той изискваше от нея. Тогава тя стигна върха, изкрещя името му, стискайки кичури от косата му в страх да не би той да спре, възнасяйки се от всичко, което той правеше с нея. Тя още трепереше след края на кулминацията си, когато Джулиан се надигна и проникна дълбоко в пулсиращата й ножница. Остана неподвижен за един дълъг, бездиханен миг, после подтикът да достигне върха над деля. Той изстена и навлезе решително навътре. Не му трябваше много време. След мигове потъна във вихъра на опустошителната си кулминация. Семето му се изля в силен пласък и той изкрещя името й. Джулиан се свести пръв. Лара лежеше до него с отпуснато тяло и сладка усмивка на лицето. Да се изкъпим ли сега? Не още, измърмори тя сънено. Хайде, настоя Джулиан. Грабна я и я отнесе при ваната. Лара изпищя протестиращо, когато той я потопи във водата. Студена е. Отмести се, каза Джулиан, прекрачвайки ръба на ваната. Няма място. Ще направим. Тя се премести наред, той седна зад нея. Беше тясно, но Джулиан не се оплакваше. Взе кесията за баня, насапониса я и я прокара по гърба издълго, чувствено плъзгане. След като се изкъпаха един друг в тясното пространство, на пода имаше повече вода, отколкото във ваната. Почукване на вратата, обявяващо пристигането на храната им, ги накара да се измъкнат от ваната и да навлекат достатъчно дрехи, за да не шокират прислугата. Вечеряха, без да говорят. Джулиан беше гладен, а от начина, по който Лара поглъщаше вечерята си, личеше, че и тя е гладна колкото него. След като се нахраниха, Джулиан се облегна назад на стола си и я загледа втренчено. Колко време според тебе ще трябва, за да намерим циганския лагер? Имението на татко е огромно, но има няколко места, които Пиетро предпочита пред други. Там ще потърсим най-напред.
Колко време ще останем при циганите? Не се оплаквам, нали разбираш? Най-добрите моменти в живота ми са било там с Рамона и Пиетро. Не знам, отвърна замислено Джулиан. След няколко седмици ще се върна в Лондон и ще говоря с началника си. Стесних кръга от заподозрени до няколко мъже с връзки по върховете на властта. Той е човек, който има достъп до тайна информация. Имаш предвид някого, нали? Запита Лара. Да. Кажи ми. Не. Знанието е опасно. Близо съм, знам го. Чакал е показва признаци на страх. Отвръща на удара с удар, като заплашва тебе и семейството ми. Това не ми харесва, Джулиан. Съжалявам, че те забърках в това. Ще обясня всичко на баща ти, когато бъда сигурен, че не е замесен. Лара скочи на крака. Мислиш, че татко се занимава с контрабандисти? Да не си луд? Джулиан разбра, че е допуснал грешка. Не би трябвало да споменава лорд Сганхолб като заподозрян. Нямаше достатъчно факти, за да докаже или да опровергае подозрението си. Подозрителен съм към всеки евентуално свързан с човека, който би могъл да бъде чакала. Искаше да ме отдалечиш от татко, затова почти ме отвлече, нападна го Лара. Отчасти, призна Джулиан. Но всъщност нападенията срещу тебе ме убедиха да те отведа. Татко никога не би ми сторил зло. Надявам се, каза неуверено Джулиан. Ужасно ме дразниш. Избухна Лара. Настоявам да ме върнеш у дома. Татко няма да ме излъже. Ще го питам направо дали е замесен в контрабандата. И дума да не става, възрази Джулиан. Няма значение дали лорд Станхолп е замесен или не. Група безскрупулни хора си разиграват коня из Лондон. Докато не разбера истината, ще стоиш при дядо си и баба си. Ще си лягам, изфуча Лара. Сърдиш ми се. Тя се нахвърли върху него. Разбира се, че ти се сърдя. Какво очакваше? Най-напред се опитваш да ме накараш да се омъжа за тебе, като всъщност не искаш да се жениш, после ме отвличаш от Лондон и обвиняваш баща ми в заговор. Не се залъгвай, Лара, ние ще се оженим. Не, ти грешиш, милорд. Аз съм си циганка, забрави ли? Половин циганка, поправи я Джулиан. И дъщеря на граф. Ами ако носиш моето дете? Сред моите хора не е грях женени да имат дете. Ако говориш за циганския ни брак, бъди сигурна, че обществото няма да го приеме. Както разбрах, това е трябвало да бъде последното ти лято с Рамона и Пиетро, баща ти е искал да си намериш съпруг с неговия ранг или по-висок. Той не би могъл да излезе с изправена глава сред хората, ако родиш копеле. Английските закони имат предимство пред езическите. Лара изфуча възмутено. Езичница ли ме наричаш? Джулиан въздъхна раздразнено. Не искам да споря с тебе, скъпа. Да си лягаме. Искам утре да станем рано. Намерете си друго легло, милорд. Няма да деля своето с мъж, който ме смята за езичница. Джулиан загледа развеселено как Лара измъква нощницата от чантата си, нахлузва я над дрехите си и се съблича под нея. После тя се пъхна в леглото, дръпна одеялото чак до врата си и се обърна с гръб към него. Съжалявам, скъпа, това е единственото налично легло и имам сериозно намерение да го споделя с тебе. Съблече се бързо и се пъхна при нея. Когато се опита да я прегърне, тя замря и се дръпна към ръба на леглото. Много добре, Лара, както желаеш. Исках само да те прегърна. Лара не искаше Джулиан да я прегръща. Беше прекалено уязвима с него, прекалено наранена отвътре. Как можеше той да подозира, че баща й се е забъркал с контрабандисти? Баща й беше честен човек. Тя самата бе живото доказателство за любовта и великодушието му. Нищо не го задължаваше да я прибере, когато се беше появила на прага му 13 години след кратката му история с майка й, но го беше направил. Лорд Станхолб би могъл да отрече, че е познавал майка й и никой нямаше да го обвини. Но я беше приел, без да задава въпроси, и я обичаше безрезервно. Лара щеше да намери да докаже, че баща й е невинен, че подозренията на Джулиан са глупави. Накрая тя потъна в сън, но когато се събуди на сутринта, видя, че се е сгушила в прегръдките на Джулиан, преплела крака в неговите, притиснала се уютно към него. Погледът ѝ се стрелна към лицето му. Очите му бяха отворени и той се усмихваше. Ако кажеше само една дума за близостта им в леглото, тя щеше да изтрие самодоволната усмивка от лицето му с къмшика си. Събуди се, изрече той лениво. Време е да ставаме. Ще се измия пръв.
Докато ти се занимаваш с туалета си, ще поръчам закуска и ще се погрижа каретата да бъде готова, за да тръгнем на време. Лара кимна и полека се измъкна от ръцете му. Докато той се миеше, бръснеше и обличаше, тя се обърна с гръб и гледаше в стената. Едва след като Джулиан излезе, тя стана, за да се оправи. След това излезе от стаята и го намери седнал на една маса в общото помещение долу. Поръчах солидна закуска, каза той доволно. Лара кимна, все още твърде сърдита, за да подхване разговор с него. Тя закуси мълчаливо, а гневът ѝ растеше с всяка погълната хапка. Как може Джулиан да е така самодоволен, когато тя кипеше вътрешно? Нямаше търпение да се събере с Рамона и Пиетро. Дядо и баба и като че ли винаги знаеха какво е най-доброто за нея. Може би биха могли да й помогнат да реши дилемата си, свързана с Джулиан. Така, както го виждаше тя, Джулиан никога нямаше да я обикне, така че защо да се омъжва за него с гаджовска церемония? Тревожеха я и подозренията на Джулиан, че баща е способен да й навреди. От този факт я болеше почти толкова, колкото и от това, че Джулиан не я обичаше. Размишленията изсекнаха, когато той приключи с закуската, стана и я изведе навън. Настани я в каретата, която ги чакаше, и седна при нея. Потеглиха сред тракане на колела и дрънчене на конска сбруя. Слънцето беше стигнало най-високата си точка, когато Стан Хоупманър се появи в полезрението им. «Вземите на татко сме», обяви Лара. «Ще заобиколя къщата», каза Джулиан. «Ако прислугата ни види, това ще обезсмисли идването ни тук. Никой не бива да знае къде си. Отбий от главния път», посъветва го Лара. «Тръгни към дърветата вдясно. Ще видиш тясна алея за фургони, която трябва да ни отведе до едно от любимите места за лагеруване на Пиетро». Джулиан последва указанията на Лара и скоро стигнаха до една полянка край бълбукащ поток. Разочарование се промъкна в думите й. «Няма ги тук. Тръгни по край потока надолу по течението. Наблизо има друго място за лагер». Каретата продължи по край тревиста делта. Лара започна да се страхува, че баба и дядо й са решили да зимуват другаде. Тогава чу гласове в далечината. «Те са!» викна тя, плясвайки възбудено с ръце. Малко по-нататък. Десетина или повече колоритни цигански фургони скоро се показаха пред очите им. Бяха пръснати в огряната от слънце полянка до криволичещия поток. Едно циганче ги видя и викна на останалите. Понеже земята беше на лорд Станхолп, те знаеха, че няма защо да се страхуват от новодошлите, защото малцина се осмеляваха да пресекат границите на чуждо владение, освен ако не са поканени. Лара веднага разпозна Пиетро и му махна. Усмихна се, когато лицето на Пиетро грейна от радост. Той и махна в отговор и тръгна към тях, за да ги поздрави. Рамона вървеше плътно след него. Джулиан дръпна юздите и скочи долу, за да помогне на Лара да слезе. Но Пиетро го изпревари, свали внучката си от каретата и тя попадна в здравите му ръце. Той я прегърна силно, преди да я предаде на Рамона. Рамона прегърна бързо Лара, после я отстрани на една рука разстояние и проницателният ѝ поглед се плъзна по нея. Тогава мургавото ѝ лице грейна в широка усмивка. «Не предсказах ли, че ще се намерите с Драго в Лондон?» Изведнъж усмивката ѝ угасна и изражението ѝ стана мрачно. «Опасност! И двамата сте в голяма опасност, затова сте тук.